О. Хенри. Избрани разкази. Кръстан Дянков. Мистериите на Уилям Портер, наречен О. Хенри. Стендал. Жорж Санд. Саки. Световната литература познава доста творци, останали в библиотеките не с рождените са имена, а с тъй наречените имена на перото. И колко по-вярно е да се каже така, отколкото да се картотекират тези автори е унизителното псевдоним. Сиреч лъжи име. Защото зад измислените прозвища се крият едни от най-страстните привърженици на истината, които читателите от всички времена помнят и обичат, ценят и препрочитат. Така и в сегашния сборник нашият читател отново ще се срещне с един любим автор, известен единствено с краткото, но многозначително име на перото О. Хенри. Познаваме го от съвсем недостатъчните наброй преводи в печата, както и от първото издание на тази книга. Народна култура 1970, по-непълно от сегашното и бързо превърнало се в библиографска рядкост. Автор на 273 разказа и един съставен от разкази Роман. О Хенри все още не може да се нарече широко по-популярен у нас, макар неговият хумор, често твърде тъжен. Да е хумор универсален, а не априори, макар езикът му, носещ киселата жилка на един от минал, но все още жив жаргон. Да прескача всякакви национални граници и да го прави еднакво леко четен на всеки език. Не се наемам да разсъждавам, защо това е така. Но що се отнася до американската литература, с великото изключение на Марк Твен, още едно име на перото. Като че редът на големите хумористи от рода на О Хенри, Ринг, Ларднер, Кларънс Дей и Джеймс Търбър у нас още не е дошъл. Всъщност тук няма нищо чудно. По стар, още от времето на Ричардсън, обичай, границите на езика най-напред се прекосяват от романи, а хумористите са най-често майстори на късите форми. Нещо повече, изборът в преводната литература преди всичко е падал най-напред върху краягълните произведения, определящи известни периоди и тенденции в съответните книжовни процеси, говорещи за цялостната философия на едно или друго художествено течение и политическа платформа, или пък много рядко, се е диктувал от определени за дадена епоха читателска навици и предпочитания към едни или други сюжети. Така до нас първи достигат онези произведения на чужди писатели, поети или драматурзи, които най-блестящо и красноречиво са отразявали или отразяват развитието на чуждите литератури, като части от един още по-дълбок – и по-необхватен общ социално-културен живот. Не че творчеството на авторите хумористи не е в състояние да ни даде такива познания. Напротив, О. Хенри е тъкмо такъв случай, от тях понякога може да се научи много повече за обществения климат в една страна, за идейните голфштроми в, в историческия прибой на народите, за нравите и бита. Така че с издаването на тома и е избрани разкази от О. Хенри, ние отново ще имаме възможност да обърнем очи към една Америка от началото на века с почти всички нейни вътрешни социални конфликти. Америка на юга, на Средния запад и на големия град. Америка вече осъзнаваща своето място в света и сънуваща утрешната си роля на фокус, който ще съсредоточи противоречията на цял един обществен строй. Ще обърнем към нея очи, за да я видим чрез кратките притчи и гротески на Уилям Сидни Портър, защото това е истинското име на О. Хенри. Човекът, който се е родил недалеч от Гринсбъро, северна Каролина, в разгара на гражданската война, на 11 септември 1862 г. И макар животът му да протича другаде, трудно ще достигнем точната преценка на творчеството му, ако не се спрем на тези първи години в юга, който заедно с неговото възмъжаване, Наблиза след войната в мъчителната фаза на преустройството и на идеали и на обществена структура. Останал без майка в края на войната, Уил Портер заживява с баща си, потомствен лекар, и по-големия си брат, под непосредствената грижа на Леля Силина, строга и взискателна възпитателна и в продължение на цели 17 години единствен негов съдник и настойник. Стария доктор Портер се заема да лекува ранени и болни, които освен това и морално смазани, се завръщат от фронтовите линии след капитулацията на генерал Ли. Но това разрастване на практиката не обогатява Олджернан Сидни Портер. Напротив, семейството бързо обеднява, защото пациентите на доктора са най-обикновени до вчерашни си водрешковци от армията на злополучната конфедерация. От леля си Уилям Портер ще попие неизчерпаемия интерес към книгата – а и нещо много важно, за което едва ли тогава си дава сметка като учителка в местното първоначално училище. Тя имала навика да разказва на учениците приказки, които те сами трябвало по-отделно да довършват. Така може би се поставят основите на утрешния авторов похват, тъй да съчинява своите истории, че никой, до последния момент, да не подозира какъв ще бъде техният край. Той чете през това време Омир, Чосър, Тенисън, Шекспир, Хенри Джеймс, Библията 1001 нощи. На 17-та си година Уилям постъпка на работа в чичовата си другерия да учи занаят. Това е именно мястото, където той влиза в допир с проблемите на деня. Другерията не е нищо друго, освен едно от кафенетата на селището. Там се събира местният елит. И освен занаята тук, той научва далеч по-сериозните и решаващи за юга през това време истини. Тук има възможност да слуша речта на улицата а в свободното време да се отдава на любимите занимания – стрелба, музика и рисуване. Може да се каже, че тези години на младостта в Гриинсбъру всъщност изработват оригиналните калъпи, с които по-късно авторът ще си служи в създаването на безброй характери. Тук се формират първите и за това най-силни негови впечатления от дълбокото социално разслояване в този район на Америка, еднакво болезнени и обобщаващи за цялата нация. Заедно с това идва денят, в който тази регионална среда се оказва тясна за него и три години по-късно Уилям Портер заминава със свои близки за Тексас, за да не се върне вече в Гринсбъро, освен на два пъти за погребението на баща си и на баба си. Но той ще запази за винаги възгорчивия вкус на едно детство и юношество, отрано помрачени и отрано приближени до една действителност, колкото тежка, толкова и нелепа, парадоксална, наивна. Тексас е по това време все още дивият запад и Портер веднага попада в романтичния му свят. Върши тежката работа на кравар, на готвач, на пощальон, който обикаля пощинаците с неизбежния риск да бъде нападнат и ограбен. Цели две години, твърде дълго време за един младеж, той живее почти самотен в степите на Тексас, дето скитат разбойнически банди, Държат се националистически речи, а в богаташките ранчо се устройват пишни градински празненства. Но страстта към книгите не е угаснала и той продължава да чете. Английски поети, романисти и историци запознава се, и може би фатално, с речника на Уебстър, първия колосален лексикографичен труд в Америка. Обхванал с още по-голяма прецизност и от тази на традиционния оксфордски речник, кажи речи, цялото богатство на езика, който се говори в Штатите. Разказва дори, че носил речника в чанта на седлото и час по час, дори яхнал, говадел и разлиствал. Може и да е мит тази подробност отчиракуването за писател, но тя е толкова по-съществена и неотделима от личността на бъдещия разказвач, като се има предвид, че според късни някои негови критици, той е успял да вложи в разказите си не само целия англосаксонски словник в американския му вариант – а дори добавил към него нови, изковани от самия него думи, изрази, идиоми. По-късно Портър се премества в Остин и с майсторското свидетелство на другерист от Гриинсбъро се залавя да работи в една местна аптека – поприще, което бързо изоставя, за да пропилее нови две години. Едва в 1866 година получава длъжността книговодител в търговската фирма Мадокс и Ундерсън. На година сключва брак с болната ейтол Ест – и постъпва на работа като чертожник. Още едно стъпало към кулминацията в професионалното му лутане към онази злополучна 1891 година. Когато се прехвърля на работа в Националната банка с длъжност касиер, отправна точка към куп, житейски неприятности, но и към славата. Три години Уил Портер е прилежен чиновник, печели сносно, задалекува Ейтул и дори замисля издаването на собствен вестник – Стара негова мечта. Тя се осъществява най-сетне през март 1894, когато купува една износена печатарска машина и правата над скандалното вестниче Айканокласт и Коноборец. Заедно с съдружника си Джеймс Крейн почва да издава седмичния вестник Ролкик Стоун, търкалящ се камък. Продължил да излиза почти година. Забележителното е, че цялото съдържание на вестника е негово дело. Там за първи път се появяват изненадващо добри образци на кратка проза, които все още никому не правят впечатление. Но работоспособността, с която той успява да съчетае задълженията си в банката с работата по вестника, е вече указание за огромната му воля и енергия на творец, така успешно защитени по-късно. Бедите обаче не закъсняват начинанието е застрашено от банкрут, Портър се свързва с тъмни личности. Изключва тъмни сделки, додето най сетне не посяга и на суми от касата на банката. Искрено смятащ да възстанови липсите, той за нещастие не успява да се отърве от федералния ревизор, който предава делото за начет в съда. Междувременно, очаквайки процеса, той се опитва да инжектира с нови сделки умиращия Ролинг Стоун но вестникът не издържа. Съдебните заседатели решават, че Портър не е виновен и почувствувал се свободен, той с готовност приема предложението да стане кореспондент на излизащия в Хюстън Полст, за който пише миниатюри в областта на социалната сатира, по дълги хумористични разкази и рисува политически карикатури. На следващата година делото му се възобновява и полицията в Хюстън го арестува, за да го пусне отново срещу гаранция от 2000 долара. Този път Уил Портер знае, че само добрата воля на приятелите му няма да помогне и прави, може би, най-голямата си грешка. Избяга. Вместо да се върне в Хюстън, заминава за Ню Орлеанс, откъдето се озовава в Хондурас и, както гласят непроверените и досега легенди, обикаля цяла Латинска Америка. Безгрижието му там, скителството и кроежите да повика при себе си, Ейтул, и детето скоро свършват. Застига го вест, че Ейто е на смъртен одър. С набързо. И за кой ли път, събран заем, той се връща за нейното погребение и макар най-сетне списание Маклюър да е приело един от разказите му за печат в 1898 година. Портер отново се изправя пред съда, за да чуе, че е осъден с отежнение поради бягство на пет години затвор. Последният етап преди През април, същата година, до тогавашният Уилям Сидни Портер влиза в щатския Охайски затвор в Кълъмбъс като затворник номер 30664, за да излезе оттам като О. Хенри, писателят, най-популярният разказвач в Америка, до вчерашният другерист, чертожник, карикатурист, банков касиер и вестникар Уилям Сидни Портер. Защото в затвора се извършва метаморфозата, извършва се решаващото пречупване на отношението у американските издатели към един глас, който от тогава нататък ще стане синоним на американския разказ изобщо. Сравнителното спокойствие, което получава като аптекар на затвора през нощните смени, му дава възможност дълго и старателно да изпробва стила си. Най-напред в поредица писма до дъщеря си Маргарет и след това в 14 разкажа – Първите, които носят непогрешимия белег О. Хенри. Критиците и биографите на Портер и досега спорят откъде е взел това име, дали не е по своеобразен вариант на ирландското О. Хенри. Но най-често се застъпва версията, че името е принадлежало на един от пазачите в затвора. А британският литератор Уилям Тревър да уточнява, че се касае до пазача Орин Хенри, т.е. точката в името е напълно основателна затворът се оказва пред последната голяма житейска школа за О. Хенри. Темите и сюжетите, почерпени от там. Дълго след това се явяват в разказите му. Трите години, прекарани под номер 30664, правят името му четено и търсено и написаните в килията разкази Тутакси се отпечатват в тиражи, каквито само най-големите американски списания могат си позволят, излизайки от затвора за добро поведение. О, Хенри излича и от 19 век. Америка вече е посрещнала новото столетие, амбициите на едрия бизнес са станали астрономически, не бивало опиянение, цари в големите метрополии, до въвеждането на сухия режим има още цели 16 години и Северната аристокрация, сред която О, Хенри за първи път попада, най-напред в Питсбърг, а след това и в Нью Йорк. С всички сили се стреми да догони разкоша на разбития юг и далечния Париж. Навсякъде е ексцентричност, която неизбежно ще срещнем в разказите му. Стремеж към ново самочувствие и все по-остри социални теми. Сега вече завършеният писател намира своето териториално амплоа. Имперския град на Остието на Хъдзън, за да се превърне през 1903 г. в най-широко четения автор на хумористични разкази в целите щати. Факт който става възможен благодарение договора му с Sunday World, вестника с най-голям тираж, който печата негов разказ всяка седмица. Нью Йорк допълва с още по-тънки нюанси до сегашните му наблюдения върху живота на американците, поставя го още по-близо до проблематиката на дребния човечец, изгубен в бетонния лес на големия град. Заедно с спомените от юга, запада и затвора, Нью Йорк закръгля и окончателно оформя света на писателя пъстър, носталгичен, пронизан от иглите на самоиронията, на горчивата проницателност, свят на неудачници с човешки сърца и на шегубийци с сериозни намерения. В тези години О. Хенри е направо моден писател, но независимо от това той живее в самоналожена изолация, дори издателите му не знаят къде да го търсят, мъчи се да избяга и от себе си, и от своето минало, все по-често дири отеха в чашата животът за него се превръща в несекваща работа, но и в неразумно пропилявано на всеки припечелен долар. Здравето му непрестанно се влушава. Същевременно от 1904 нататък започва и редовното отпечатване на разказите му в книги, начинание, което в началото е твърде трудно, късата прозаична форма е все още непопулярна в сравнение с романа и по съвет на приятели О. Хенри се вижда принуден да пусне първата си книга – Сборник разкази от Запада, като роман Тога е Зелки и крале. След две години излиза 4 милиона, толкова е тогавашното население на Нью Йорк и така нататък. Читателят ще съди за хронологията на разказите на автора по реда, в който са застъпени в настоящия сборник, последните посмъртно. На 5 юни 1910 г. О, Хенри умира след продължителна болест, сам не изплатил дълговете си не оставил никаква вещ. И все пак за нас, неговите читатели, той остави огромно наследство. Остави разкази за обикновените американци в края на 19 и началото на 20 век. Разкази човечни, смешни, винаги уверено написани, с ясна посока, достъпни за извънредно широка публика и все пак необикновени. И като конструкция, и като език, много по-грамотни от неговия персонаж, издаващи тънък усет за композиция, езикови обрати и богата култура. По думите на големия американски литературовед Ван Уик Брукс, О. Хенри има всичко, което би могло да привлече масовия читател – остър и лаконичен стил, увлекателна, макар на места, гротескна и неправдоподобна фабула описания на нощни заведения и дневни хотели и най-вече извънредно пъстра галерия от герои, в които всеки може да намери себе си – продавачки и полицаи, дребни чиновници и хористки, лобисти, устройващи срещу определено възнаграждение преврати в латиноамериканските страни, наплашени провинциалисти, търговци, моряци-контрабандисти, обаятелни земки, сводници и златотърсачи, джепчии и акробати. Един персонаж, Колкото на пръв поглед универсален, толкова по същността си чисто американски, извикан на живот и способен да съществува единствено в Съединените щати. В това отношение, разказите на О. Хенри носят неподправения аромат на американското, на прерия и малки градчета, на една атмосфера, лъхаща на големия Уестърн Епос, на най-типичното за Америка. Големия град. Защото, ако всички останали географски локализации в неговото творчество са все пак само фон за действието и не претендират за някаква местна точност или свойствен колорит, Нью Йорк в неговите разкази е съвършено точно представен. Това е Нью Йорк мечтата, Нью Йорк блъсканицата, Нью Йорк сбирщината от човешки съдби. Нью Йорк, сам герой на повечето му истории, одушевен, пулсиращ, непогрешим ще ми се да поживея за по една година на всички нью-йоркски улици, във всяка от чието къщи се тъи по една драма. Споделя той веднъж. Отчасти с това можем да си обясним и огромната популярност на О. Хенри сред американската публика в началото на века. Едва ли не всеки американец познава Нью-Йорк. Нищо, че понякога представите му са превратни, или детински наивни. Затова пък жителят на тази метрополия знае отлично за какво му говори писателят, той на часа би могъл да адресира всяка забележка и съвсем ясно да си представи какво значи да чуваш през тънката стена шепота от съседната стая или банджото, което се обажда от два етажа по-долу. Всеки разказ на О. Хенри е построен така, че веднага внушава чувството за неразгадаема мистерия, за нещо, което е уж много просто наглед. А всъщност крие в себе си ситуация, така заплетена, че струва ти се и самият автор до самия край на разказа не знае какъв ще бъде изходът. Кой ще се окаже победител и кой победен. След отминаването на първата вълна от възторг към МО, Хенри в САЩ и вече след Първата световна война, когато на хоризонта се задаваха неразрешимите кризи на американската економика. В литературната официална критика на Америка взеха да се надават остро критични гласове по негов адрес. Мъчейки се да дадат отпор на лявата литература, представена тогава от Драйзър, Синклер, Одец и други, критиците от дясно се нахвърлиха и върху О, Хенри. Тогава именно литературоведи като Фейджин и Пати го обвиниха в изкуственост на конструкциите в фалшив тон на повествованието и като че успяха да дадат определена насока на буржуазната критика която не можеше да прости на писателя неговата непримиримост към обществените порядки, към буржуазната идеология на статутите. Но подобни гласове сред американската критика имаше и против Едгар Алън по когато също обвиняваха, че си играел произволно с жизнения материал, че уж се отдалечавал от реализма, за сметка на някакъв закъснял мистицизъм. Разбира се, когато с помощта на измите с лека ръка се издават присъди, всеки е в правото си сериозно да се усъмни в тяхната справедливост. Впрочем, литературната история отдавна е доказала местата и на по, и на о, Хенри, тъй че да спорим с Пати и Фейджин е напълно излишно. Можем само да преценим, че и тук се сблъскваме с онзи типичен случай, когато критикът не одобрява Твореца, само защото Творецът прилича на себе си и на никого друг. И тъкмо нещо такова, охенриевско, срещаме в неговите разкази. Догадката, че едничката цел на писателя е да стигне до неочакван финал, просто да си поиграе с неочакваното и да ни е изненада в края. Може да се каже, че почти всеки разказ на О. Хенри завършва по някакъв неподозиран начин, макар в качествено отношение тези финали понякога твърде много да си приличат. Но като се има предвид богатството от сюжети, колкото и да се мъчим да свеждаме финалите му кът, Определено число, както впрочем са правили не един от неговите критици досега. Те във всички случаи си остават хитроумни авторови инвенции, подсилващи въздействието и впечатлението от разказа. Естествено, като неизбежен резултат от скриването на известна информация по време на повествованието или поне от частичното и разкриване, изненадващият финал е способ, познат далеч преди О. Хенри. Той се появява едва ли не с появата на самия разказ в творчеството на Уошингтон Ирвинг, По Бред Харт, Амброуз Бирс и други. Неочакваният край е многообразен. Той представлява или подвеждане, или обикновена шега, необичайно или изопачено излагане на събитията и разбулване на фактите, парадоксално или антитезисно заключение, неосъществяването на психологическите очаквания и така нататък. Все маниери, използвани успешно и преди О. Хенри, може би има всъщност един единствен финал, и заслугата за неговото формулиране принадлежи на критика Юджин Кърънт Гарсия, който е оригинален принос на О. Хенри към теорията за неочакваните финали ненадейното доказване на силата на навика или на средата. Читателят ще се увери, че повечето изненадващи заключения у О. Хенри са построени на основата на чистото съвпадение, чиято правдоподобност е неприемлива само за онзи, който търси в литературата единствено последователното и рационално излагане на определени факти. За отбелязване е обаче, че съвпадението при О. Хенри винаги има известно основание, то е отдалеч и логично подготвено в композиционната структура на разказа. Но всички тези особености в творчеството на О. Хенри. Цялата прелест и богатството на неговия изказан арсенал биха останали непознати и чужди за българския читател, ако не беше великолепният превод, в който ги поднасяме тук. Тодор Вълчев още веднъж упорито и методично доказва, че като преводач не му е близък не само американският повествователен стил като цяло, но и най-сече онази тук фриволна, там афористична фраза, характеризираща писанията на американските прозаици и немислима в чуждоязичен еквивалент, без едно пълно и добре информирано потапене на преводача в особената атмосфера на оригинала. Той, както би се изразил сам О. Хенри, е успял така да влезе в обувките на автора, че преминава с тях от първата до последната страница на своя превод, без да дочуем нито веднъж издайническото проскърцване на чуждата, несвойствена форма. Владеещ своя роден език, до тънкости, от които могат да се получат редица наши преводачи, Тодор Вълчев ни предлага един О, Хенри, който звучи със същата убедителност, същия хумор и същите хрумвания, каквито срещаме в Оригнала. Не можем да отбегнем редица други похвати в разказваческото изкуство на О-Хенри, като да речем неговото риторично майсторство в описателните пасажи. В текст с разговорите рядко се водят с последователност. Между две фрази, можеш да изминеш миля, да обядваш или да извършиш убийство без това да е във вреда на тезата, която развиваш – сърце и кръст. Неговата забележителна ирония – мене ме тревожи само едно – да не ми се изпомачкат пурите в джоба на жилетката, когато целият се натъпча с двайсетачки – наивници в джунглата. Завидното му умение да борави с образността, през дъжда тук там блещукаха светлинки, но толкова редки, колкото стафидите в кейк, който се продава на дамски благотворителен базар Тихи и спокоен град. Езикът на О. Хенри навсякъде се отличава с добродушна, искрена интонация, въпреки че тя понякога прикрива много жлъч и сарказъм, остри и безмилостни наблюдения. Читателят неусетно следва автора по петите, а леката тъга, която лъха от редовете му, стопля сърцето и напомня Дикенсовия идеал за тихото и щастливо домашно огнище, каквото Уилям Сидни Портер. Никога не е притежавал в истинския смисъл на думата. И накрая, нещо много характерно за цялото творчество на О. Хенри. Неговите разкази послужиха за утвърждаване на реализма в американската литература на 20 век, за нейното бързо разпространение и с останалия свят. Проповядващ популистската теория на американската дребна буржуазия от своето време, О. Хенри не възстана пряко и енергично против буржуазния строй и плутократизиращото се общество на Америка но не можа и да се примири с нето и от позициите на един напредничав хуманизъм съзря в социалните му конфликти достоен материал за своето остро сатирично перо. Даровете на влъхвите – 1 долар и 87 цента. Това беше всичко. И от тях 60 цента бяха в монети по 1 цент. Монети икономисвани по една по две, за които бяха водени такива пазарлъци с бакалина, с зързавачията и месаря, че страните пламваха от безмълвния упрек – предизвикан от подобно сметкаджиство. Дела ги преброи три пъти – 1 долар и 87 цента. А утре е коледа. Не й оставаше нищо друго, освен да се тръщне на охлузената кошетка и да зареве. И дела така и направи, което навежда на дълбокомъдрената мисъл, че животът се състои от сълзи, подсмърчания и усмивки, като подсмърчанията преобладават. Докато стопанката на този дом премине лека по лека от първия стадий към втория – Нека хвърлим поглед на самия дом. Мебелирана квартира за 8 долара седмично. Не, че тя просто плаче да бъде описана, но като я гледаш, може и да ти се доплаче. Долу до входа пощенска котия, в която никакво писмо не би могло да влезе и бутон на звънец, от който никой смъртен не би могъл да изтръгне звук. Към всичко това картичка с надпис Господин Джеймс Дилингъм Янг. Дилингъм се беше разположило на широко в неодавнашния период на благосъстояние, когато собственикът на това име получаваше 30 долара седмично. Сега, когато този доход бе намалял на 20 долара, буквите на Дилингъм бяха избледнели, сякаш не на шега си мислеха дали да не се свият в едно скромничко и непретенциозно да. Но когато господин Джеймс Дилингъм Янг се прибираше и се качваше в квартирата си, той неизменно се превръщаше в Джим и попадаше в топлите прегръдки на госпожа Джеймс Дилингъм Янг, представена ви вече под името Дела. А това е много приятно. Дела престана да плаче и понапудри бузите си с пухчето. После застана до прозореца и се загледа омърлушена в една сива котка, която се разхождаше долу по сивата ограда на сивия двор. Утре е коледа, а тя разполага само с 1 долар и 87 цента, с които да купи подарък на Джим. Месеци наред бе економисвала всеки цент, който можеше да се економиса, и ето какво бе събрала. С 20 долара на седмица не се стига далеч. Разноските се бяха оказали по-големи, отколкото бе предвидила. Все така става с тези разноски. Само долар и 87 цента за подарък на Джим. На нейния Джим, колко радостни часове, бе прекарала – мечтайки как ще му купи нещо хубаво. Нещо изящно, рядко и скъпоценно, нещо поне малко от малко достойно за високата чест да принадлежи на Джим. На стеничката между прозорците имаше огледало. Не сте ли виждали такова огледало в квартира за 8 долара? Много слаб и много подвижен човек може, като наблюдава в бърза последователност, смяната на отражението си в надлъжните ивици, да получи доста точна представа за своята външност дела, която беше тъничка и слабичка, бе освоила това изкуство. Изведнъж тя обърна гръб на прозореца и застана пред огледалото. Очите й излъчваха блясък, но лицето й за 20 секунди бе загубило всякакъв цвят. Тя бързо извади форкетите от косите си и ги разпусна. Тук трябва да кажем, че семейство Джеймс Дилинга Янг имаше две съкровища, с които страшно се гордееше. Едното от тях беше златният часовник на Джим, Оставен от дядо му на баща му и от баща му на него. Другото съкровище бяха косите на дела. Ако савската царица живееше в отсрещния апартамент, дела сигурно би сушила разпуснатите си коси на прозореца, за да затъмни всички скъпоценности и накити на нейно величество. А ако цар Соломон работеше като портиер в тази къща и държеше всичките си богатства в мазето, Джим би вади от часовника си при всяко влизане и излизане само и само да види как онзи си скубе брадата от завист. И тъй великолепните коси на дела се разляха около нея вълнисти и лъскави, подобно кафя в водопад. Те се спускаха чак под коленете й и я обгръщаха като мантия. Изведнъж тя започна да ги прибира с бързи припрени движения. После сякаш се поколеба и остана за минута неподвижна, а през това време две-три сълзи капнаха на протрития червен килим. Старият кафяв жакет на гърба – старата кафява шапка на глава и развяла поли с още не изсъхнал блясък в очите, тя излетя от стаята и хукна по стълбите към улицата. Фирмата, пред която се спря, гласеше «Мадам Софрония». Всякакви изделия от коси. Дела се качи ти чешком до горния етаж и се спря да си поеме дъх. Мадам, грамадна, прекалено бледа, студена, отвори вратата. «Бихте ли купили косите ми?» – попита Дела. «Аз купувам коси», отвърна мадам. Свалете си шапката да видя как изглеждат. И отново се струи на кафявият водопад. 20 долара. Отсече мадам и поповдигна с опит на ръка гъстата маса. Давайте ги по-бързо, каза Дела. О, следващите два часа прелетяха на розови криле. Извинявайте за изтърканата метафора, Дела тичаше от магазин на магазин да търси подарък за Джим. Най-после намери. Това нещо, несъмнено, бе създадено за Джим, и само за Джим. Такава вещ нямаше в нито един от другите магазини, а тя ги беше преобърнала всичките. Това беше платинена веришка за джобен часовник, семпла и строга, която привличаше вниманието с истинските си качества, а не с показен блясък, каквито впрочем трябва да бъдат всички хубави вещи. Тя беше достойна дори за часовника. Още щом я зърна, дела, разбра, че тази веришка трябва да принадлежи на Джим. Тя беше като него скромност и достоинство. Тези качества се отнасяха с еднаква сила и за веришката, и за Джим. Взеха и 21 долара и дела за бърза към къщи с 87 цента в джоба. С такава веришка на часовника Джим би могъл без стеснение във всякаква компания да погледне колко е часът. Колкото и хубав да беше часовникът му, сега той често пъти го поглеждаше крадешком, защото бе окачен на стара кожена каишка. Когато дела се прибра в къщи, въодушевлението й отстъпи до нейде място на разсъдливостта и благоразумието. Тя извади машата за къдрене, запали гъста и се заеда поправи опустошенията, причинени от благородство, съчетано с любов. А това винаги е невероятно тежка задача, приятели мои, изполинска задача. След 40 минути главата й се покри с ситни кадрички, с които тя удивително заприлича на пала в хлапак. Дела се огледа внимателно и критично в огледалото. Ако Джим не ме убие още, щом ме зърне, ще каже, че приличам на вариететна артистка, помисли си тя. Но какво можех да направя? Ох, какво можех да направя само с долар и 87 цента. В 7 часа кафето вече беше сварено, а нагретият тиган стоеше отстрани на печката в очакване на котлетите. Джим никога не закъсняваше. Дела сви платинената веришка в ръка и седна на края на масата, че да е по-близо до вратата. След малко чу стъпките му по стълбата и пребледня, макар и само за миг. Тя имаше навика да произнася кратички молитви и при най-дребния повод и сега зашепна. Мили Боже, направи тъй, че пак да му се видя хубава. Вратата се отвори, Джим влезе и я затвори след себе си. Изглеждаше отслабнал и огрижен. Горкият, не е леко на 22 години да се грижиш за семейство. Имаше нужда от ново пълто, а и ръкавици му трябваха. Джим застина неподвижен до вратата, като сетър подушил път пъдък. Погледът му се спря на дела с изражение, което тя не можа да разбере, но което я оплаши. Това не беше нито гняв, нито изненада, нито неодобрение, нито ужас. Изобщо нито едно от чувствата, които можеше да се очакват. Той просто се беше втренчил в нея и от лицето му не слизаше това странно изражение. Дела скочи от масата и се хвърли към него. Джим, мили, извика тя. Не ме гледай така. Отрязах си косите и ги продадох, защото коледата щеше да ми е черна, ако не ти подарях нещо. Те пак ще пораснат. Не ми се сърдиш, нали? Просто нямах друг изход. Косата ми расте страшно бързо. Кажи ми сега, честита коледа, Джимч. И нека прекараме весело празника. Да знаеш само какъв хубав, какъв чудесен подарък съм ти приготвила. Отрязала си си косители, едва успя да попита Джим, сякаш, въпреки усилената мозъчна дейност, все още не можеше да възприеме този очевиден факт. Да, отрязах ги и ги продадох, каза Дела. Не ме ли харесваш и така? Аз съм си същата, макар и с отрязани коси. Джим огледа стаята, като че търсеше нещо. Значи вече нямаш коси? Попита той, едва ли не като смахнат. Безсмислено е да ги търсиш, отвърна Дела. Казах ти вече, отрязах ги и ги продадох. Толкос. Сега е бъдни вечер, момчето ми. Бъди мил с мен, защото заради теб направих това. Може би космите в косите ми могат да се изброят, продължи тя с нежния си глас, който изведнъж зазвуча сериозно. Но кой може да измери любовта ми към теб? да слагам ли Джим и Джим бързо се съвзе от вцепенението. Той взе дела в преградките си. Нека бъдем тактични и спрем за няколко секунди вниманието си на някой страничен предмет. Кое е по-голямо? 8 долара седмично или милион годишно? И математикът, и мъдрецът ще ви дадат погрешен отговор. Влъхвите са поднесли скъпи дари, но между тези дари е липсвал един. Впрочем, тези мъгляви намеци ще бъдат разяснени по-нататък. Джим извади от джоба на пълтото си някакъв пакет и го хвърли на масата. Не ме разбирай погрешно дела, каза той. Никаква прическа и подстригване не са в състояние да намалят любовта ми към моето момиче. Но отвори този пакет и ще разбереш защо в първия момент се позбърках. Белите подвижни пръсти разкъсаха канапа и хартията. Последна възторжено възклицание, което уви чисто по-женски безменено са сълзи и хлипания, та се наложи стопанинът на дома да пусне в ход всичките си успокоителни способности. Защото на масата лежаха гребените, същият онзи комплект гребени, два за отстрани и един за отзад, на които дела толкова пъти се бе любувала пред една витрина на Бродвай. Великолепни гребени от истинска костенуркова черупка, с блестящи камъни по края, съвсем в тон с хубавите й, но липсващи сега коси. Те струваха скъпо. Тя знаеше това и в душата си само бе мечтала и копняла за тях, без някаква надежда, че ще може да ги има. И ето, сега те бяха нейни, ала липсваха косите, които биха красили тези така желани украшения. Все пак тя ги притисна до гърдите си. И когато най-сетне намери сили да вдигне глава и да се усмихне през сълзи, каза: Косата ми расте толкова бързо, Джим. Изведнъж, тя скочи като попарено коте и възкликна. Ах, Боже мой, Джим още не беше видял своя красив подарък. Тя бързо му го поднесе на отворената си длан. Матовият скъп метал сякаш заблестя в лъчите на нейната чиста и предана душа. Кажи, не е ли чудесна, Джим, обиколих целия град, докато я намеря. Сега ще можеш и по сто пъти на ден да си поглеждаш часовника. Я ми го подай. Искам да видя как ще му стои. Но вместо да й даде часовника, Джим легна на кошетката, подложи ръце под главата си и се усмихна. Дела, каза той. Нека приберем някъде подаръците и ги оставим на мира известно време. Прекалено хубави са, за да ги използваме още сега. Аз продадох часовника си, зала мога да ти купя гребените. Е, вече е време да приготвиш котлетите. Влъхвите, които са донесли дарове на младенеца в яслите, са били, както ви е известно, мъдри хора, удивително мъдри хора те са измислили обичая да се правят коледни подаръци. И понеже са били мъдри, несъмнено и техните подаръци са били мъдри. Може би дори с оговорка да бъдат подменени, в случай, че се повтарят. А тук аз ви разказах една съвсем незабележителна история за две глупави деца, живеещи в квартира за 8 долара, които без капчица мъдрост пожертвуваха един за друг своите най-скъпи съкровища. Но нека кажем на мъдреците в наши дни, че от всички, които поднасят подаръци, тези двама са най-мъдрите. От всички, които правят и приемат подаръци, такива като тях са истински мъдрите. Винаги и навред. Те именно са влъхвите. От любов към изкуството. Когато обичаш изкуството си, никакви жертви не са тежки. Това е изходната ни точка. В този разказ ще направим извод от нея и същевременно ще докажем, че тя е неправилна. Това ще бъде нещо съвсем ново в логиката, а като литературен похват – Малко по-старо от Великата китайска стена. Джо Лараби, израсъл сред дъбовите гори и равнините на Средния запад, имаше неодържимо влечение към изобразителното изкуство. Още на 6 години той беше нарисувал градската помнена станция и един от видните граждани, забързан покрай нея. Плодът на това творческо усилие беше поставен в рамка и изложен на витрината на аптеката Редом с един необикновен кочан царевица, в който редовете на зърната бяха тек. Когато навърши 20 години, Джо с небрежно вързана вратовръзка и грижливо стегната кесия, замина за Нью Йорк. Дилия Карудърс, която живееше на юг, в едно оградено сборове селище, правеше такива чудеси с някакви си 6 октави, че роднините й събраха достатъчно парици в панамената и шапка, за да иде на север и да завърши. Те нямаха представа как точно ще за. Впрочем, за това именно ще разкажем. Джой Дилия се запознаха в едно ателие, където се събираха студенти по живописи и музика, за да разменят мисли за светлосенки. Вагнер, музика, творби на Рембранд, картини, Валт Тонфел, стенни тапети, Шопен и Лонг. Джой Дилия се влюбиха или се залюбиха, както предпочитате, и скоро се ожениха, защото, виж по-горе, когато обичаш изкуството си, никакви жертви не са тежки. Господин и госпожа Лара би си взеха квартира и започнаха да се занимават и с домакинство. Квартирната им беше самотна и отдалечена, нещо като най-низкия си бемол в левия край на клавиатурата. Но те бяха щастливи, защото бяха отдадени на изкуството си, отдадени и един на друг. И моят съвет към богатия младеж е «Продай имота свой и раздай на бедните» или по-добре на портиера – за да те пусне да живееш в такава квартирка със своето изкуство и своята дилия. Живеещите в квартирки несъмнено ще се подпишат под моята декларация, че истинското щастие принадлежи само тям. Дом, в който цари щастие, не може да бъде тесен. Нека скринат се прекатури и стане билярдна маса. Нека дъската над камината се превърне в кресло, писалището, в спалня за гости, мивката в пианино, нека четирите стени ви захлупят, ако щат. Нали вие със своята дилия ще останете между тях, но ако в дома ви няма щастие, какво от това, че ще бъде толкова широк и просторен, че да влизате в него през златата врата, да окачвате шапката си на нос хатерас, пелерината, на нос хорн и да излизате през лабрадор. Джо учеше живопис в класа на великия маестро. Не може да не сте чували за него. Уроните му пръскат светлина, парите, които взема за тях, извикват сянка на лицето и може би за това той се слави като майстор на светлосенките. Дилия учеше при Розен Шток. Знаете с каква широка известност се ползва този смутител на покоя на клавишите. Джой и Дилия бяха много щастливи, докато имаха пари. Така е винаги, но нека не бъдем цинични. Всеки от тях си беше поставил ясно определена цел. В скоро време Джо трябваше да започне да рисува такива платна, за които да се изпопребиват стари джентълмени с тънки бъкенбарди и дебели портфейли. Дилия пък трябваше да овладее музиката, а после така да се пресити от нея, че ако види едно непродадено място в партера или в ложите, да се оттегля капризно в апартамента си, да си похапва раци и под претекст на заболяло гърло да отказва да излезе на сцената. Но най-хубавото от всичко, според мен, беше техният живот в квартирката, дългите, увлекателни разговори след уроците през деня, приятните обеди и леките закуски, споделянето на честолюбиви мечти, при което всеки виждаше не само своите успехи, но и успехите на другия, Взаимната помощ и вдъхновение и простете ми липсата на артистичност. Сандвичите с сирене и маслини в 11 вечер, но след време високо развятото знаме на изкуството увисна. Това се случва понякога, макар и не по вина на знаменосеца. Всеки изнася, а никой не внася, както казват грубите материалисти. Не достигаха пари да се плаща на господин маестрото и на хер Розеншток. Но когато обичаш изкуството си, никакви жертви не са тежки. И тъй Дилия заяви, че трябва да дава уроци по музика, за да има какво да къкре на котлона. Няколко дни поред тя излиза да търси ученици. И ето, че една вечер се върна с повишено настроение. Джон, мили мой, възкликна тя радостно. Вече имам ученичка и какви мили хора са само. Генерал, генерал А, Б, пинкни и дъщеря му. Живеят на 71-а улица. Каква разкошна къща. Джо да видиш само входната врата. Византийски стил. Така, струва ми се, ще го определиш ти. А вътре, ах, Джо, до сега не съм виждала такова нещо. Ще давам уроци на дъщерята, Клемантина. Аз вече я обикнах. Такова нежно същество – облича се винаги в бяло и толкова мило и естествено. Само на 18 години. Ще й давам уроци три пъти седмично. И представи си, Джо, по 5 долара на урок. Вече не се тревожа. Като взема още две-три ученички, ще мога да възобновя уроците при Хер Розеншток. Хайде, миличък, махни тази бръчка между веждите и да направим една хубава вечеря. Лесно ти е на теб, Дили каза Джой въоръжен с кухненски нож и чук, атакува консервата с грах. Но аз как ще се чувствувам? Мислиш ли, че ще те оставя да тичаш по уроци и да печелиш, за да витая аз в сферите на голямото изкуство? Не кълна се в костите на бенвеното челини. И аз мога да се заловя с нещо, я вестници да продавам, я улици да настилам и да внасям по някой долар. Дилия се приближи до него и увисна на врата му. Как може да си толкова глупавичък, Джо? В никакъв случай не бива да оставяш живописта. Нали виждаш, аз не оставям музиката, за да се заловя с нещо странично. Предавайки уроци, и аз самата ще се уча. Никога не бих се разделила с моята музика. Да не си посмял да напуснеш маестрото. Добре. Съгласи се Джо и посегна за синята салатиера с форма на мидена черупка. И все пак, крайно неприятно ми е, че трябва да даваш уроци. Това не е изкуство но ти си такова съкровище и толкова всеотдайна. Когато обичаш изкуството си, никакви жертви не са тежки, произнесе Дилия. Маестрото похвали небето в който правих в парка, каза Джо. А Тинкъл ми разреши да окача две работи на витрината му. Може и да се продадат, ако привлекат вниманието на някой паралия идиот. Положително ще се продадат, каза нежно Дилия. А сега да благодарим на съдбата за генерал Пинкни и за това телешко. Цялата следваща седмица съпрузите сядаха да закусват рано. Джо се беше запалил да рисува ефектите на утринната светлина в парка и в 7 часа Дилия го изпращаше, заситила го с закуска, нежни грижи, насърчения и целувки. Изкуството е любовница, която не се задоволява с малко. Джо рядко се прибираше по-рано от 7 вечер. В края на седмицата Дилия, отпаднала, но умилително горда, хвърли победоносно 3-5 доларови банкноти на малката масичка, 8 на 10 инча, в малката госна, 8 на 10 фута. Понякога Клемантина ме измъчва, каза тя някако морено. Изглежда, не се упражнява достатъчно и ме принуждава да й повтарям едно и също нещо по няколко пъти. И освен това, тези еднообразни бели туалети действуват така подтискащо. Но генерал Пинк ни е изключително мил старик. Трябва да се запознаеш с него, Джо. Понякога идва при нас по време на урок. Той е вдовец, нали знаеш? Застава до пианото и подръпва козета си брадичка. И неизменно пита. Как вървят шестнайсетинките и вторинките? Ах, Джо, да видиш само каква ламперия имат в госната. И какви меки вълнени завеси на порталите. Напоследък клемант на нещо покашлюва. Надявам се, че е по-здрава, отколкото изглежда. Всъщност, аз много се привързах към това толкова мило и толкова възпитано същество. Братът на генерал Пинкни е бил на времето пълномощен министр в Боливия. Но тук Джо, свит на граф Монте Кристо, извади последователно 10, 5, 2 и 1 долара, 4 истински, законни банкноти, и ги сложи до спечелените от Дилия. Продадох акварела с обелиска на някакъв човек от Пиория. Съобщи той тържествено. Не се занасяй, каза Дилия, как от Пиория? Ей така, на. Да го беше видяла само. Такъв един дебелак, с вълнен шал и клечка за зъби от птиче перо. Забелязал е Тюда на витрината на Тинкъл и отначало взел обелиска за вятърна мелница. Но така или иначе, купи го симпатягата и дори ми поръча втора картина с масло, изглед от сточната гара в Лакалуана. Иска да си я носи в Пиория. Уроци по музика ли казваш? Е все пак те не са съвсем откъснати от изкуството. Толкова се радвам, че не се отклоняваш от начертания път, похвали го от все сърне Дилия, чакат те големи успехи, мили. 33 долара. Никога не сме имали толкова много пари. Днес ще вечеряме миди. И филе миньон с гъби, добави Джо. Къде е вилицата за маслините? Следната събота Джо се прибра пръв вечерта. Той разпръсна 8 на 10 долара на масата в госната, и измира ръцете си от някаква чернилка, наглед маслена боя. Половин час след него се върна и Дилия. Дясната й ръка, цяла мутана в бинтове, приличаше на някакъв безформен вързоп. Какво е това? Попита Джо след обичайните прегръдки. Дилия се засмя, но не много весело. След урока на Клемантина и хрумна да ме черпи печени филийки с разтопено сирене, взе да обяснява тя. Странно момиче, знаеш, в пет часа след обед печени филийки с разтопено сирене. Генералът си беше в къщи. Да го беше видял само как хукна за тигана, сякаш в къщата няма никаква прислуга. Клемантина нещо не е добре със здравето. Толкова е нервна. Когато поливаше филийките с разтопеното сирене, изля от него на ръката ми съвсем вряло. Щях да изрева от болка. А милото момиче така се притесни и разстрои. А пък генерал Пинкни, да не говорим едва не се побърка. И сам хукна надолу и прати някого, май огняря, в аптеката за мехлем и бинтове. Сега се че не ме боли толкова. А това какво е? Попита Джо и като взе внимателно ръката й, измъкна някакви бели конци, които се подаваха под бинта. Това е нещо мекичко, на което е сложен мехлемът, каза Дилия. Я, Нима си продал още една картина, Джо. Тя едва сега забеляза парите на масичката. А ти как мислиш? Отвърна Джо. Питай човека от пиория. Той си получи днес точната гара и може би ще поръча още един пейзаж от парка и изглед от хъдзан. Към колко часа си изгори ръката Дили? към пет мисля, каза жално Дили. И ютията, т.е. сиренето беше готово около това време. А, да беше видял генерал Пинкни, когато. Седни за минутка. Дили, каза Джо, той седна на кошетката притегли жена си до себе си и я прегърна през рамо. С какво се занимаваш през последните две седмици? Дили, тя устоя храбро няколко мига, гледайки мъжа си с любов право в очите, измърмори нещо за генерал Пинкни, но после наведе глава и истината се изля, примесена със сълзи. Не можах да намеря никакви ученици, призна тя, а и не можех да те оставя да зарежеш уроците, затова постъпих като гладачка в голямата пералня на 24-та улица. И измислих историята с генерал Пинкни и Клемантина. Ама добре я измислих, нали, Джо? А след като днес едно от момичетата залепи горещата ютия на ръката ми, по целия път към къщи, съчинявах случката с разтопеното сирене. Нали не ми се сърдиш, Джо? Ако не бях намерила работа, ти може би нямаше да продадеш картините си на господина от Пиория. Той не е от Пиория – изрече бавно Джо. Всъщност няма никакво значение откъде е. Какъв си ми хитрец, Джо? Я ми кажи, не, първо ме целуни. Я ми кажи как се сети, че не предавам уроци на Клемантина. До тази вечер не подозирах нищо, каза Джо. А и сега нямаше да се сетя, ако днес не бях изпратил от машинното в пералнята горе памучни конци и масло за някакво момиче, на което бяха изгорили ръката с ютия. От две седмици паля котлите на тази пералня. Значи, ти не, моят купувач от Пиория, както и твоят генерал Пинкни са произведения на едно и също изкуство, което обаче няма нищо общо нито с живописта, нито с музиката. Тук и двамата се разсмяха и Джоподзе, когато обичаш изкуството си, никакви жертви. Но Дилия му затисна устата с ръка. Не, каза тя. Просто когато обичаш. Фантето и хоралът, Соупи се разшава неспокойно на скамейката си в градината на Медисън Скуер. Когато дивите гъски крякат нощем високо в небето, когато жените, които нямат кожено пълто, започнат да се умилкват на мъжете си. И когато Соопи се разшава неспокойно на скамейката си в парка, това означава, че зимата чука на вратата. Едно жълто листо падна в скута на Соопи. Визитната картичка на дядо Мраз. Дядото е добър към постоянните обитатели на Медисън Скуер, и ги предупреждава овреме за редовното си годишно посещение. На кръстовището на две улици той връчва картичката си на северняка, портиер на хотел Ясна поляна. Та клиентите да могат да се подготвят. Соопи вече си даваше сметка, че е дошло време да учреди в свое лице едночленен комитет за търсене на начини и средства за защита от наближаващия студ. Затова именно той се разшава неспокойно на скамейката си. Зимните планове на соопи не бяха от най-амбициозните. Той не мечтаеше за пътешествие из Средиземноморието, за опоителното южно небе или за Неаполския залив. Три месеца на острова. Затова жадуваше душата му. Три месеца сигурен покрив, храна и легло, в приятна компания, далеч от въртуните и фантетата. От това по-хубаво за соопи нямаше. Няколко години вече гостоприемният затвор на острова му служеше за зимна резиденция. Както неговите по-щастливи съграждани си купуваха всяка зима билети за палм, бич или за ривиерата, тъй и Соопи се приготвеше скромно за годишната си егира на острова. Ето че и сега бе дошло време да се приготви. Трите неделни вестника, които той бе разпределил умело: един под сакото, един около глезените и един около коленете не успяха да го запазят от студа предишната нощ, когато спа на скамейката си до фонтана на Стария площад. Затова острова се открояваше във въображението му като желано и съвсем навременно обежище. Соопи презираше грижите, които се полагаха за бедните в името на милосърдието. Според него законът беше по-милостив от филантропията. В града имаше цял куп обществени и частни благотворителни институти, към които би могъл да се обърне и да получи покрив и храна, отговарящи на скромните му изисквания. Но за човек с такъв горд, дух като соупи подаянията на милосърдието са бреме. Всяко благодеяние, получено от ръцете на филантропите, се плаща. Ако не с пари, то с унижение. Както Цезар е имал своя бруд, тъй и в случая всяко легло на благотворителността е свързано с теговата на една баня и всеки залък хляб се вгорчава от безцеремонни душевни инквизиции. Затова по-добре е да си гост на затвора, където вярно всичко е подчинено на строг правилник, но за това пък никой не си пъха носа в личните работи на един джентлмен. Решил веднъж да замине за острова, Соопи пристъпи незабавно към изпълнение на своя план. За това имаше редица лесни начини. Най-приятният бе да се наобядваш богато в луксозен ресторант, а след това да обявиш, че си неплатежоспособен. Тогава мирно и тихо те предават в ръцете на някой полицай. Останалото свършва някой любезен съдия. Соопи стана от скамейката си, излезе от парка и прекоси равното асфалтово море, образувано от сливането на Бродуей и Пето авеню. На Бродуей той се спря пред едно обляно в светлини заведение, където вечер си дават среща най-отбраните произведения на лозата, копринената буба и протоплазмата. Соопи имаше вяра в себе си поне от долното копче на жилетката нагоре. Беше избръснат с прилично сако и хубава черна папионка на ластик, подарена му от една дама мисионерка по случай Деня на Благодарността. Сполучеше ли да се добере незабелязано до някоя маса? Успехът му беше сигурен. Онази част от него, която щеше да се вижда над масата, не би предизвикала никакви подозрения у келнера. Печена дива патица с бутилка шабли, мислеше си соопи, после камамбер, чашка кафе и пура. Един долар за пурата ще стигне. Сметката няма да бъде толкова голяма, че да подбуди управата на ресторанта към някакво жестоко отмъщение. И все пак, той ще се наеде добре и с удоволствие ще започне пътешествието към своето зимно убежище. Но още щом Соопи престъпи прага на ресторанта, опитното око на Оберкелнера забеляза протритите му панталони и смачканите обуща. Силни и ловки ръце го завъртяха и го изпратиха безшумно и бързо на тротуара, с което спасиха патицата от една безславна участ. Соупи свърна от Бродвей. Очевидно не бе съдено да мине по епикорейски път към мечтания остров. Трябваше да намери друг начин, за да влезе в рая на неправоверните. На един нагъл на 6-то авеню биеше на очи силно осветена витрина с красиво подредени стоки. Соупи грабва един камък и го запрати в стъклото. Към мъгъла се юрна народ а пред всички тичаше полицай. Соупи не мръдна от мястото си, пъхнал ръце в джобовете, той се усмихваше на лъскавите медни копчета. «Кой направи това?» попита запахтян полицаят. «Не мислите ли, че аз може да имам пръст в тая работа?» каза Соупи, не без ирония, но дружелюбно, като човек, който се радва на неочаквания си късмет. Полицаят не можа да приеме Соупи дори като хипотеза. Хората, които разбиват витрини, не чакат да разговарят с представителите на закона. Чупят и дим да ги няма. Полицаят забеляза малко по-надолу някакъв човек, който тичаше да хване трамвая. Той размаха палката и хукна след него. Отвратен от дън душа, соопи се помъкна по улицата. Втори успех. На отсрещния тротуар имаше неособено изискан ресторант. Той разчиташе на изгладнели стомаси с скромни кесии. Съдините и въздухът в него бяха тежки. Супата и покривките редки. В това заведение Соопи вкара безпрепятствено осъдителните си обуща и красноречиви панталони. Седна той на една маса и се налапа с бифтек, няколко палачинки и понички с парче пай. После призна на Келнера, че той, Соопи, е скаран и с най-дребната монета. «Хайде сега, мърдайте по-живо и повикайте фанте», каза Соопи. «И не принуждавайте един джентълмен да чака. Ще минеш и без фанте» отвърна келнерът с глас като масленка и очи като вишни в коктейл. Ей, Кони! Двамата келнери насадиха солпи право на лявото му ухо върху безчувствения тротуар. Той се надигна, става постава като дърводелски метър и отупа праха от дрехите си. Арестуването му се струваше сега някаква розова мечта. А острова, далечен мираж, полицаят, който стоеше пред аптеката през две къщи, се засмя и отмина нататък. Цели пет преки измина Солупи, преди да събере кораж да си опита още веднъж щастието. Този път му се представи случай, който той определи мислено като чиста работа. Млада жена, облечена скромно и приятно, стоеше пред една витрина и разглеждаше с жив интерес изложените ташчета за бръснене и мастилници. А на две-три крачки от нея, облегнат на пожарния кран, се пъчеше здравеняк полицай с много строг вид. Соупи реши да влезе в ролята на презрян и ненавистен коцкър. Приличната и елегантна външност на набелязаната жертва и близостта на внушителното фанте му вдъхнаха надежда, че скоро ще усети на рамото си тежката ръка на симпатичния представител на закона, който ще му осигури зимната квартира на милото островче. Соупи поправи папионката, подарена му от мисионерката, придърпа навън непослушните ръкавели, накриви на хакано шапката, и се насочи право към младата жена. Той и намигна няколко пъти, взе да се покашля и да хъмка, да й се усмихва и подхилва. С една дума, пусна в ход всички нахални и просташки номера на уличния коцър. С крайчеца на окото си Солпи забеляза, че полицаят го следи внимателно. Младата жена се поотдръпна и отново насочи цялото си внимание към тазчетата за бръснене. Солпи я последва, застана дръско до нея, повдигна шапка и каза. Ей, малката, айде да се поразкараме. Полицаят все още не откъсваше поглед от тях. Нагло задираната жена трябваше само да вдигне пръст и Соопи щеше да се намери на път към своя островен рай. Вече му се струваше, че усеща топлинката и уюта на полицейския участък. Младата жена се обърна към него, протегна ръка и го хвана за ръкава. Дадено бе, сладур, каза игриво тя. Стига да бутнеш нещо за поркане. Аз щях да те заговоря още от деве, ама фантето ни броеше. Тя се уви около него като брашлян около дъб и соопи мина мрачен с нея покрай полицая. Явно, че бе осъден да живее на свобода. На другия ъгъл той се отскубна от спътницата си и удари на бяг. Спря се чак в квартала с най-ярко осветените улици, квартала на леките сърца, леките любовни обещания и леката музика. Жени с кожи и мъже с топли балтони крачеха весело въпреки зимния вятър. Внезапен страх обзе Соопи. Страх, че някакви зли пухове го правят неуязвим от полицията. При тази мисъл той изпадна едва ли не в паника и когато стигна до полицая, който се разхождаше важно-важно прел бляскавия вход на театъра, реши да се хване за най-близката сламка – нарушение на обществения ред. С дрезгавия си глас Соопи зарева с все сила някаква пиянска песен. После взе да подскача на тротуара – да вие и да без нее? Изобщо вдигна такава врява, че и небесата потрепераха. Полицаят завъртя палката обърна гръб на соопи и обясни на един минувач. Той е, сигурно е студент от иелския. Днес празнуват победата си в мача срещу Хартфордския колеж. Е шумни са, но не е чак толкова страшно. Получихме инструкция да не ги закачаме. Отчаян, соопи прекрати тази безполезна врява. Нима няма да се намери полицай, който да го пипне за яката? Вятърът го пронизваше цял и той закопча добре гъничкото си сако. В една тютюно продавница видя добре облечен мъж, който си палеше пурата от газовата цицка. Той беше оставил копринения си чадър до входа. Соупи прекрачи прага, грабна чадъра и продължи бавно пътя си. Човекът с пурата го последва незабавно. «Този чадър е мой», каза той строго. Нима. Ухили се нахално Соупи, с което прибави и обида към дребната кражба. Тогава защо не повикате полиция? Да, аз взех чадъра. Вашия чадър. Повикайте някое фантеде. Ей там на ъгъла стои едно. Собственикът на чадъра забави крачка. Соупи също, вече предчувствувайки, че щастието и този път ще му изневери. Полицаят ги гледаше с любопитство. Разбира се, запелтечи оня с чадъра. Тоест, да, нали знаете, стават грешки. Аз, ако този чадър е ваш, Меля да ме извините. Аз го намерих тази сутрин в ресторанта, щом си го познавате, какво повече? Моля да ме. Познавам си го, разбира се, каза ядно Соопи. Бившият собственик на чадъра се оттегли, а полицаят се завтече да помогне на една висока блондинка с дълга вечерна рокля. Трябваше да я преведе през улицата, защото две преки по-надолу се задаваше трамвай. Соопи свърна на изток по някаква улица, разнебитена от поправки. Той запрати гневно чадъра в първия изкуп и взе да проклина хората с каски и палки. Толкова му се искаше да попадне в лапите им, а те гледаха на него като на божа кравичка. Накрая Соопи стигна чак до отдалечените авенюта, почти чужди на суетата и блясъка. От тук той пак се насочи към Медисън Скуер, защото инстинктът, който тегли човек към дома му, не умира дори когато този дом е само скамейка в парка. Но на един необикновено тихъгъл Солпи се спря тук се издигаше стара черква, странна, безстилна, с начупен островърх покрив. През виолетовите стъкла на един от прозорците изстроеше мека светлина. Очевидно органистът беше останал да репетира неделния хорал, защото до ушите на Солопи долетя нежна музика, която го накара да се залепи на витите железа на оградата. Луната грееше ясна и светва. Улицата бе почти безлюдна. Връбци чороликаха сънливо под стрехите, Човек би рекал, че се намира в двора на селска черква, а хоралът, който свиреше органистът, държеше Соопи прикован за оградата, защото той го бе слушал неведнъж, в онези дни, когато в живота му имаше такива неща като майка, рози, благородни амбиции, приятели, чисти мисли и чисти яки. Под влияние на музиката и на цялата тази атмосфера около старата черква в душата на Соопи настъпи неочаквана чудесна промяна той с ужас видя бездната, в която бе паднал, видя позорните дни, недостойните желания, мъртвите надежди, похабените способности и ниските подбуди, от които бе изтъкан неговият живот. И само след миг сърцето му заби в унисон с новите настроения. Изведнъж той усети в себе си сили да се бори с злата съдба. Да, ще се измъкне от кълта и отново ще стане човек. Ще надвие злото, което го е направило свой пленник още не е късно, той е сравнително млад, ще възкреси в себе си старите благородни амбиции и ще се заеме на всяка цена да ги осъществи. Тези тържествени и нежни звуци на органа го преобразиха коренно. Още утре ще отиде до търговския център на града и ще си намери работа. Един вносител на кожи му беше предлагал да постъпи при него като извозвач. Утре ще го намери и ще го помоли да го назначи. И той иска да бъде човек. И той. Соопи усети нечия ръка на рамото си. Обърна се бързо и видя пред себе си широкото лице на един полицай. Какво правите тук? попита полицаят. Нищо, отвърна Соопи. Последвайте ме тогава, каза полицаят. Три месеца на острова, постанови на другия ден съдията. Пролетно меню. Беше Мартински ден. Не когато решите да пишете разказ, никога, ама никога не го започвайте по този начин по-лошо начало едва ли може да се измисли. В него няма въображение, то е плоско, сухо, изобщо вятър работа. Но в конкретния случай това начало е напълно допустимо, защото следващото изречение, с което би трябвало да започне разказът, е толкова неестествено и глупаво, че не може тук оттъй, без никаква подготовка да го размахаш в лицето на читателя. Сара плачеше над листа с менюто. Представете ли си млада нью-йоркчанка да пролива сълзи над списък с ястия. За да си обясните това, ще ви оставим да гадаете. Или раците са се свършили. Или тя се е заклела да не близне сладолет през постите, или си е поръчала лук, или току-що е гледала матине на хакет. И след като се окаже, че всички тези хипотези са погрешни, бъдете любезни и ни оставете да продължим разказа. Джентълменът, който беше заявил, че светът е мида, която той ще отвори с меча си, се прочу повече, отколкото заслужаваше. Защото никак не е трудно да отвориш мида с меч. Но виждали ли сте някой, който да се мъчи да отвори двучерупното земя с пишеща машина? Бихте ли чакали търпеливо да ви отворят десетина сурови миди по този начин? С неудобното си оръжие, Сара все пак бе успяла да разчекне черупките до толкова, че да опита мъничко от студената слузеста вътрешност. Тя знаеше стенография не повече, отколкото ако бе завършила стенография в някой търговски колеж. И понеже не умееше да стенографира, не можеше да влезе в светлата галактика на работещите в кантори таланти. Тя беше свободна машинописка и предлагаше услугите си навред, където може да се намери нещо за преписване. Най-бляскавата, върховната победа на Сара в битката, която водеше със света, беше сделката й с Шуленберговия семейен ресторант. Ресторантът се намираше непосредствено до старата, неизмазана къща, в която живееше Сара. Една вечер, след като се нахрани при Шуленберг, табо дот за 40 цента от пет ястия, сервирани в зависимост от бързината, с която ще хвърляте петте табли по червеното теме на собственика. Сара взе със себе си листа с менюто. Това беше едно почти неразгадаемо писание, нито английско, нито немско и подредено на такъв начин, че ако човек не си отваряше очите, Можеше да започне вечерята с клечки за зъби и оризов пудинг и да завърши с супа и деня на седмицата. На другия ден Сара показа на Шуленберг красиво изписан на пишеща машина лист, в който ястията, строени като напарат, носеха точните си и правилни названия. От ордеовър до съдържателят не отговаря за изгубени пълта и чадъри. Шуленберг незабавно стана натурализиран американец. Преди да си тръгне, Сара го накара да се обвърже доброволно с едно споразумение. Тя щеше да го снабдява с написани на машина листи за 21 маси в ресторанта. Всеки ден – нова листа за вечеря. А листите за закуска и обед щяха да се сменят само когато има промяна в менюто или когато се измачкат и замърсят. Шуленберг от своя страна се задължаваше да изпраща в стаята по Келнер. По-услужлив, ако е възможно, три яденета дневно – и да й представя всеки следобед ръкописен проект на онова, което съдбата е решила да поднесе на следния ден на Шуленберговите клиенти. И двете страни бяха доволни от споразумението. Посетителите на Шуленберговия ресторант сега вече знаеха как се нарича ястието, което ядат, въпреки че вкусът му понякога ги озадачаваше. А Сара имаше какво да яде през студената и мрачна зима, което беше най-важното за нея. Но един ден календарът излъга и съобщи, че е пролет. Ала пролета не се съобразява с календара. Замръзналият януарски сняг, твърд като елмаз, все още се белееше по улиците на града. Латерните все още свиреха с декемврийска живост и изразителност доброто старо лято. Хората започваха да сключват заеми, за да си купят нови дрехи за Великден. Портиерите спираха парното. А когато стават такива неща, човек може да бъде сигурен, че градът е все още в лапите на зимата. Един ден. Сара взе да трепери от студ в своята първокласна квартира, централно отопление, изрядна чистота, всички удобства. Вижте, за да се уверите, нямаше какво да пише, освен менюто на Шуленберг. Тя седна в скърцащия, плетен, люлеещ се стол и се загледа през прозореца. Календарът на стената не преставаше да крещи. Пролет е, Сара, пролет е, ти казвам. Погледни ме, Сара, моите стройни цифри доказват това и ти си стройна, Сара, имаш прекрасна пролетна фигура, но защо гледаш така тъжно през прозореца? Сарината стая се намираше в задната част на къщата. От прозореца и се виждаше само безокият, неизмазан калкан на фабриката за картонен амбалаш на съседната улица. Но не, това не беше калкан, а най-чист кристал. И през него Сара виждаше зелена ливада, осеяна с сенчести череши и брястове, и оградена с малини и бели рози. Истинските предвестници на пролетта са толкова ефирни, че окото и охото трудно ги доларят. Някои непременно чакат да видят Минзухар или Цъфналдриян, тази кинозвезда на горите, или Лястовица, или дори такъв груп намек като последното с богом на Елдата и Мидата, за да приемат в скучните си прегръдки зелената царица. Ала на избраниците на Старата земя новата невяста праща пряко блага вест, и им казва, че те няма да бъдат завареничета, освен ако предпочитат това. Предишното лято Сара беше прекарала на село в бе обикнала един фермер. Когато пишете разказ, в никакъв случай не се връщайте назад по този начин. Това е лош похват и убива интереса. Оставете разказа да върви, да върви напред. Сара прекара две седмици във фермата Санибрук. Там тя се залюби с Уолтър, сина на стария фермер Франклин. Случвало се е фермери да се любят, женят и превръщат в трева и за по-кратко време. Но младият Уолтер Франклин беше модерен земеделски стопанин. Той имаше телефон, дори в кръварника, и можеше ла предвижда точно какъв ефект ще има следващата пшенича на реколта в Канада върху картофите, засадени в лунен сумрак. И именно по онази сумрачна обрасла с малини пътека Уолтер я бе задирил и спечелил сърцето й. Там двамата бяха плели венец от Радика за нея. И той толкова се бе възхищавал колко красиво стоят жълтите цветчета на кафявите и коси. А тя беше оставила венеца на главата си и се бе прибрала, размахвайки сламената си шапка в ръка. Уолтър беше обещал да се оженят през пролета, още при първите признаци на пролета. И Сара се върна в града да чука на машинката си. Някой почука на вратата и прогони бляновете и за наближаващия щастлив ден. Един от келнерите носеше ръкописния проект за менюто на семейния ресторант, написан с съгловатия почерк на Шуленберг. Сара седна пред машината и пъхна лист във валяка. Тя беше чевръста машинописка. Обикновено написваше за час и половина двадесетте и една листи. Днес в менюто имаше повече промени, отколкото обикновено. Супите бяха по-леки. В антретата липсваше свинско, имаше го само в печените с гарнитура от репички. Цялото меню бе проникнато от благодатния дъх на пролетта, агнетата, които през последните дни подскачаха по зелените хълмове, влизаха в употреба с сос, с който се отдаваше почет на техния весел живот. Песента на мидите, макар и не заглъхнала напълно, минаваше в Диминуен до Кона море. Тиганът вече бездействуваше зад решетката на скарата за печене. Списъкът на пайовете нарастваше неудържимо за сметка на подингите. Наденицата, увита в своето було, Имаше вече приятни предсмъртни видения в едно селдата и сладкия, но обречен на гибел кленов сироп. Сарините пръсти танцуваха като джуджета върху летен ручий. Тя редеше едно след друго ястията и с точно око определяше на всяко съответното място, съобразно дължината на названието. Непосредствено преди десертите беше мястото на зеленчуците и варивата. Картофи и грах, аспержи с печен хляб, неизбежните домати, царевица. Боб, Зеле и Сара плачеше над листата. От дълбините на някаква свещена мъка в сърцето й бликаха сълзи и напираха в очите. Главата й клюмна върху пишещата машина. И клавишите издранчаха сух акомпанимент на сарините мокри хлипове. От две седмици нямаше писмо от Уолтър, а следващото ястие в листата беше Радика. Радика с някакво яйце, но подяволите дяволите яйцето. Радиката – с чието златисти цветове Уолтер бе овенчал главата на своята парица на любовта и бъдеща булка – радиката. Предвестница на пролетта и сарина мъка на мъките, която и напомняше за най-щастливите й дни. Мадам, нека такова нещо ви дойде до главата и ще видим тогава дали ще се подсмихвате. Нека розите маршал Нил, които ви е поднесъл пърси в нощта, когато сте му подарили сърцето си, ви бъдат поднесени в вид на френска салата в ресторанта на Шуленберг, пък тогава ще говорим. Ако Жулиета бе видяла така опозорени символите на своята любов, сигурно много по-рано щеше да потърси смъртоносните билки на добрия билкар. Но каква вълшебница е пролета? В големия, студен град от камък и желязо трябваше да се изпрати вест. И нямаше кой друг да я пренесе освен малкия, сърцат вестоносец от полята с грубата зелена куртка и скромен вид. Той е истински заслужилият войн, този ден делион, лъвски зъб, както го наричат френските готвачи. Разцъфтял, сплетен на венец около кафявите коси на момичето, той е пръв помощник на любовта. А млад, още гол и неразцъфнал, той отива в тенджерата, за да предаде вест от своята върховна повелителка. Лека по лека Сара преглътна сълзите. Тъй или иначе, менюто трябваше да се напише но озарена все още от златистите от блясъци на бляна си, тя опипва известно време разсеяно клавишите, а умът и сърцето й все бяха на пътеката в ливадата при младия фермер. Ала не след дълго тя се върна към каменните пътища на Манхатън и машинката за трака и заподскача като автомобил на стъчкоизменник. В 6 часа Келнерът и донесе вечерята и взе написаното меню. Докато ядеше, Сара с въздишка бутна на страна чинията с радиката и яйчения и придатък. Както яркото, благословено от любовта, цвете се бе превърнало в някакъв позорен зеленчук, тъй и сарините ланшни надежди вехнаха и умираха. Любовта, както е казал Шекспир, може да се подхранва сама. Но Сара нямаше сили да изяде радиката, която бе красила като гирлянди първия духовен банкет на влюбеното й сърце. В седем и половина мъжът и жената в съседната стая започнаха да се карат мъжът в стаята над нейната се замъчи да вземе ла на флейтата. Пламъкът на гъста понамаля. Навън започнаха да разтоварват три каруци въглища, единственият звуков ефект, на който грамофонът завижда. Котараците по задните огради се оттеглиха бавно към Мугден. По тези признаци Сара разбра, че е време за четене. Тя взе обител на сърцето. Книгата, която най-не се продаваше през месеца, подпря ръка на куфара си, и тръгна по широкия свят с Жерар. На входната врата се позвани, излезеха зайката. Сара остави подгонените от мечка Жерар и Денис и се ослуша. И вие бихте поступили така на нейно място. От коридора долу долетя плътен глас и Сара се спусна към вратата и заряза книгата на пода, оставяйки мечката да спечели първата среща. Познахте вече. Сара се сблъска със своя фермер, който вземаше по 300 пала наведнъж в горния край на стълбата, където той я е пожъна и прибра без остатък, без да отпусне поне зрънце на птичките. Защо не писа? Защо? Изплака Сара. Нью Йорк е доста голям град, каза Уолтер Франклин. Дошъл съм още преди седмица и те търсих на стария адрес. Разбрах, че си се изнесла в четвъртък. Това ме поуспокои. Ако беше в лош ден като петък, кой знае какво можеше да ти се случи? Но колкото и да се успокоих, от тогава всеки ден те търся с полиция. И с какво ли не. Аз ти писах, че се местя, засече го Сара. Нищо не съм получил. Тогава как ме намери? На лицето на младия фермер засия пролетна усмивка. Тази вечер влязох случайно в съседния ресторант, обясни той. По това време на годината обичам да хапна някакъв зеленчук. Започнах да преглеждам красиво написаната листа, за да си поръчам нещо такова. И когато стигнах под зелето, обърнах се и повиках с цяло гърло съдържателя. Той ми каза къде живееш. Да, под зелето следва радиката. Въздъхна щастлива Сара. Това халтаво главно, у, на машината ти, което изкача на треда, ще го позная и на другия край на света. Каза Уолтър, че къде има у, в радика, очуди се Сара. Младият човек извади от джоба си листата и посочи един ред. Сара позна в тази листа първата, която бе написала следобед. В горния десен ъгъл, където бе капнала една сълза, все още личеше лъчеобразно петно. Но там, където би трябвало да се чете името на полското цвете, неотлъчният спомен за неговите златисти цветове бе накарал пръстите да начукат странно съчетание. Между червеното зеле и пълнените зелени чушки се четеше Миличък с твърдо сварено яйце, зелената врата. Представете си, че вървите по и е след вечеря и докато изпушите пурата си, Чудите се какво да изберете. Дали някоя забавна трагедия или нещо по-сериозно, да речем, водевил. Изведнъж някой ви хваща за ръката. Обръщате се и срещате възхитителните очи на красива жена, чудна с брилянтите и сибирския си самур. Тя пъха припряно в ръката ви вряла кифла с масло, изважда лъскави ножички, отрязва второто копче на балтона ви, произнася многозначително една единствена дума – паралелограм и хуква по първата пряка, озъртайки се страхливо назад. Това се казва истинско приключение. Но бихте ли го приели? Дума да не става. Вие ще се изчервите от смущение, ще изпуснете глупашки кифлата и ще опипвате безпомощно по пътя мястото на липсващото копче. Да, точно така ще се държите, освен ако не сте от благословените малцина, о които чистият дух на авантюризма не е угаснал. Истинските авантюристи винаги са били рядкост. Тези, за които се пише, че уж били такива, са предимно бизнесмени с новоизобретени методи на действие. Те преследват предварително определени цели златното руно, чашата на грал, женска любов, богатство, корона и слава. А истинският авантюрист върви напред без цел и без сметка, докато срещне и приветствува неведомата съдба. Чудесен пример в това отношение е блудният син когато решава да се върне от дома. Полуавантюристите, храбри и славни личности, са многобройни. Всички те, от Барбароса до Сарагоса, са обогатили двете изкуства – историята и неподправената литература, както и доходното умение да се подправя историята. Но всеки от тях е целил медал да спечели, гол да вкара, секира да наточи, определено разстояние да пробяга, непознат удар с рапирата да нанесе, име да създаде, Врана да оскубе, тъй че те не са истински последователи на авантюризма. В големия град духовете близнаци, романтика и приключения са вечно навън и търсят достойни поклонници. Докато обикаляме по улиците, те ни дебнат с кришум и ни хвърлят десетки различни предизвикателства. Без да знаем защо, ние вдигаме неочаквано поглед и виждаме на някой прозорец лице, което струва ни се, принадлежи към галерията от близки нам портрети. На безлюден булевард чуваме мъчителен, оплашен вик, който идва от празна, заключена къща. Вместо предпознатия тротуар, файтунджията ни стоварва пред чужда врата, която се отваря с усмивка и ни кани да влезем, изписано листче долита в краката ни от високите решетки на случая. С забързани непознати от тълпата разменяме мигновени погледи, изразяващи омраза, обич или страх. Неочакван порой – и дъждобранът ни приютява дъщерята на кръглоликата луна и първа братовчетка на звездната система. На всеки ъгъл падат носни кърпички, викат ни пръсти, обсаждат ни погледи и в ръцете ни се пъхат изгубените, самотни, възторжени, загадъчни, опасни и менливи нишки на приключението. Ала малцина от нас са готови да ги хванат и да ги последват. Глътнали бастуна на условностите, ние сме напълно вдървени и отминаваме. Но един ден наближаваме края на невзрачния си живот и си даваме сметка, че цялата ни романтика се изчерпва с един-два скучни брака, някоя купринена розетка, прибрана в огнеупорната каса и водената цял живот борба с парното. Рудолф Стайнер беше истински авантюрист. Почти не минаваше вечер той да не излезе от едностайната си квартира, за да търси неочакваното, изключителното. За него зад всеки следващ ъгъл сякаш се криеше най-интересното нещо в живота. Понякога желанието му да предизвика съдбата го водеше по странни пътища. Два пъти бе прекарвал нощта в участъка. Не веднъж бе ставал жертва на ловки и алчни мошеници. Веднъж едно изкушение му струваше часовника и портмонето. Но въпреки всичко той ловеше с неугасим. Всяка хвърлена му ръкавица, която обещаваше приключение. Една вечер Рудолф се разхождаше по една улица в стария център на града. Два потока хора изпълваха тротуарите, бързащите към къщи и онзи неспокоен контингент, който не се задържа от дома и хуква към ресторантите, подмамен от хилядосвещните им светлини. Младият любител на приключения имаше приятна външност и се движеше спокойно и внимателно. Денем той работеше като продавач в магазин за пияна. За да не се изкривява, вратовръзката му минаваше през топазена халка, която заменяше обичайната кърфица. Освен това, веднъж той бе писал на издателя на едно списание, че любовното изпитание на Джуни от мис Либи е книгата оказала най-силно влияние в живота му. Както вървеше по тротуара, вниманието му бе привлечено от бясно тракащи зъби в стъклена витринка, и въпреки че му се повдигна, той ги помисли от начало за реклама на ресторанта, пред който бяха поставени. Но като се огледа по-внимателно, видя високо над съседния вход в светеща заболекарска фирма. Един огромен негър, облечен фантастично, червено сако, жълти панталони и военна фуражка раздаваше дискретно визитни картички на всички онези в навалицата, които благоволяваха да ги вземат. Този вид заболекарска реклама беше добре позната на Рудолф. Обикновено той отминаваше раздавача на заболекарски картички, без да намали запасите му. Но тази вечер африканецът така ловко пъхна една в ръката му, че той я задържа и дори се поусмихна на това постижение. След като отмина няколко крачки, Рудолф хвърли небрежен поглед на картичката. Изненадан, той обърна и се вгледа в нея вече с интерес. Едната и страна беше празна, на другата бе написано с мастило – зелената врата. В този миг Рудолф видя как на три крачки пред него някакъв човек хвърли картичката, дадена му от същия негър. Той я вдигна от земята. На нея бяха напечатани името на заболекаря, адресът му, обичайният списък, изкуствени челюсти, мостове, коронки и щедри обещания за безболезнено вадене. Жадният за приключения продавач на пиана се спря на ъгъла да помисли. После прекуси улицата, върна се до предишната пряка по отсрещния тротуар, прекуси отново и се вля в човешкия поток, който вървеше нагоре. Минавайки втори път покрай негара, Рудолф се направи, че не го забелязва и пое с безразличие подадената му картичка. След десетина крачки се спря да я разгледа. Зелената врата, прочете той на нея, написано със същия почерк, както на първата на тротуара се валяха три-четири картички, хвърлени от минувачите пред него и зад него. И всички бяха паднали с чистата страна отгоре. Рудолф ги обърна. На всяка от тях се четеше надписът за заболекарския кабинет. Рядко ставаше нужда приключение, духът на духовете, да подканва повторно своя верен последовател, Рудолф Стайнер, но този път стана именно тъй и приключението започна. Рудолф се върна бавно до огромния негър пред витринката с тракащите зъби, но сега не получи картичка. Въпреки крещящото си и смешно облекло, етиопецът излъчваше някакво вродено варварско достоинство, предлагайки очтиво рекламите си на едни, оставяйки други да минат необезпокоявани. Всеки 30 секунди той стананикваше дрезгаво някаква неразбираема фраза, напомняйки гъгненето на трамвайен кондуктор, или на артистите от операта. И този път тая е лъскава и масивна черна физиономия не само не му даде картичка, но го изгледа, както се стори на самия Рудолф, със студено, едва ли не презрително пренебрежение. Този поглед жегна авантюриста. Той прочете в него мълчаливо обвинение, че е некадърник. Каквото и да означаваха загадъчните думи на картичките, черният беше избрал от цялата тълпа именно него, за да му ги връчи, и то на два пъти а сега несъмнено го проклинаше, че не му достига нито ум, нито дух да разреши тази енигма. Застанал малко в страни от блъсканицата, младият човек направи набързо преценка на сградата, в която според него го чакаше приключението. Тя беше пететажна. На партера имаше малък ресторант. На първия етаж, сега затворен, изглежда се помещаваше шапкарски и кожухарски магазин. Вторият етаж ако се съди по мигащата светлинна фирма, беше на заболекаря. Над него един многоезичен вавилон от фирмички се мъчеше да окаже местонахождението на хиромантки, шивачки, музиканти и лекари. А още по-нагоре спуснатите завеси и бутилките с мляко, които се белееха по прозорците, възвестяваха царството на домашния покой. След това проучване Рудолф заискачва бързо стълбището. Стъпалата на последните два етажа бяха покрити с пътека. Когато изкачи и тях, той се спря. Коридорът се осветяваше много слабо от два бледи газови пламъка. Единият далеч отляво, от ляво, другия по-близо от дясно. Той хвърли поглед към по-близката светлина и в мъждукащото и забеляза зелена врата. В първия миг се поколеба, но после изглежда си представя хидната усмивка на черния фокусник с картичките и тръгна право към вратата. Секунди като тези, които изминаха, преди да се отговори на почукването, отмерват очестения пулс на истинското приключение. Какво ли не можеше да се крие зад тази зелена врата? Страстни комърджии, хитри мошеници, които с невероятна ловкост плетат мрежите си, красота, влюбена в мъжеството, която разчита то да я потърси, опасност, смърт, любов, разочарование, присмех. Бог знае какво щеше да откликне на това дръско почукване. Отвътре долетя слаб шум и вратата бавно се отвори. На прага се появи младо момиче нямаше и 20 години. Бяло като платно, той едва се държеше на крака. Ето, че изпусна дръжката и се олюля безпомощно, като търсеше да се залови за нещо. Рудолф го прихвана и го положи на охлузената кошетка до стената. Той затвори вратата и бегло огледа стаята, осветена от мъждукащ газов пламък. Всичко говореше за спретната, но безкрайна бедност. Момичето лежеше съвсем неподвижно, сякаш в безсъзнание много разтревожен, Рудолф затърси с поглед някакво буре. Добре е да се търкалят върху буре хора, които... О, не! Това беше за удавници. Той започна да и вее с шапката си. Това помогна, защото закачи коса из периферията и тя отвори очи. И тогава младия човек разбра, че тъкмо това е лицето, което липсваше в неговата галерия от близки до сърцето му портрети. Откритите сиви очи, малкото вирнато носле, кестенявите коси, навити като лозинки, това беше за него естественият завършек и наградата за всичките му чудесни приключения. Но лицето беше страдалчески слабо и бледо. Момичето го погледна спокойно, после се усмихна. Припаднах, нали? Попита немощно тя. Кой ли не би припаднал на мое място? Опитайте се да изкарате три дни без трохичка и ще видите. Боже мой! Възкликна Рудолф и скочи. Почакайте, ей сега ще се върна. Той излетя като вихър от зелената врата и изчезна по стълбите. След 20 минути се върна и за да отвори вратата и е ритна. С двете си ръце беше прегърнал покупките от бакалницата и ресторанта. Сложи ги на масата, хляб, масло, студени меса, кейкове, торти, туршия, миди, едно печено пиле, бутилка мляко и друга с врял чай. Това е просто смешно да гладувате, разфуча се той. Трябва да се откажете от подобен род пред изборни облози. Вечерята е готова. Рудолф и помогна да седне на стола пред масата и попита. Имате ли чаша за чай? На полицата до прозореца, отговори тя. Когато се върна с чашата, той я свари да начева с жадно светнали очи дълъг стрък копър, който бе измъкнала с безпогрешен женски инстинкт от плика с туршията. Рудолф и отне копъра със смях, и напълни чашата с мляко. Първо изпийте това, разпореди се той. А после ще ви дам чай и едно крилце от пилето. Ако сте послушна, утре ще получите и туршия. А сега разрешете ми да бъда ваш гост и да започнем вечерята. Той притегли другия стол. Чаят върна блясъка в очите на момичето и по розови до нейде страните й. Тя започна да яде, тъй да се каже с деликатно настървение, като някой изгладняло до смърт зверче очевидно приемаше като нещо напълно естествено присъствието на младия човек и помощта, която и бе оказал, не че подценяваше условностите, но и живяното напрежение сякаш и даваше право да зареже фалша и да предпочете човешкото. Ала лека по лека, с възвръщането на силите и спокойствието, дойде ред и на задължителните малки условности и тя започна да му разказва кратичката си история. Това беше една от хилядите истории, които големият град разправя с досада всеки ден, Животна продавачка с крайно недостатъчна надница, намалявана допълнително от глобите, които отиват да увеличат още повече печалбите на собствениците. Изгубени работни дни поради болест. После изгубена работа, изгубени надежди и любителят на приключения почуква на зелената врата. Но за Рулотв този разказ беше по-велик от Илиадата и дори от кулминационната точка в любовното изпитание на Джуни. Как сте преживели всичко това? Възкликна той. О, беше жестоко, каза сериозно момичето. А нямате ли роднини и приятели в Нью Йорк? Никакви. И аз нямам никого на света, каза Рудолф след известно мълчание. Много се радвам. Побърза да каже момичето, и на младия човек му стана някак приятно, че тя бе доволна от това, дето и той си няма никого. Изведнъж клепачите й натежаха и тя въздъхна дълбоко. Страшно ми се спи, каза тя, и ми е така хубаво. Рудолф стана и си взе шапката. В такъв случай ще ви кажа лека нощ. Един хубав сън ще ви се отрази чудесно. Той протегна ръка, тя я е пое и му пожела лека нощ. Но очите й го питаха така красноречиво, така искрено и трогателно, че той отговори с думи на техния въпрос – Разбира се, утре ще мина да видя как сте. Няма да се отървете толкова лесно от мен. След това на Прага, сякаш въпросът как бе дошъл беше много по-маловажен от факта, че беше дошъл, тя го попита. Как се случи, че почукахте тъкмо на моята врата? Той я изгледа за миг, спомни си за визитните картички и изведнъж го жегна ревност. Ами ако бяха попаднали в ръцете на някой друг любител на приключения, и той незабавно реши, че тя не бива да знае истината. Не, никога няма да й каже, че знае до какво необичайно средство се е принудила да прибегне при своето отчайло положение. Един от нашите акордиори живее в тази къща, отвърна той. И аз просто сбърках вратата. Последното впечатление, което отнесе от стаята, преди да се затвори зелената врата, беше усмивката на момичето. На стълбишната площадка той се спря и се огледа озадачен. После тръгна към другия край на коридора. След това се върна, качи се до горния етаж и продължи изненадан проучванията си. Всички врати в къщата бяха зелени. Все така озадачен, Рудолф излезе на улицата. Невероятният африканец още стоеше там. Рудолф се изправи пред него с двете картички в ръце. «Можете ли да ми кажете защо ми дадохте тези картички и какво означават те?» – попита той. Широката, добродушна усмивка на негара разкри бляскава реклама за професията на господаря му. Ето там, господине, каза негърът и посочи надолу по улицата. Но май сте позакъснели за първото действие. Рудолф погледна в оказаната посока и видя над входа на един театър ослепителен светлинен надпис «Зелената врата» – новата постановка на театъра. Казаха ми, че това е първокласно представление «Цър», – обясни негърът. Театралният пласьор ми отпусна един долар, за да раздам няколко от неговите картички покрай тия на доктора. Може ли да ви предложа една от картичките на доктора Сър. На ъгъла преди квартирата си Ролов се отби да изпие чаша бира и да си купи пура. Когато излезе с запаления треволяк, закопча пълтото си, килна шапката назад и заяви гласно на електрическия стълб на ъгъла. И въпреки всичко, тук има пръст съдбата. Тя ми подсказа пътя към момичето. С този извод. При известните вече обстоятелства, Рудолф Стайнер справо може да се причисли към редиците на истинските последователи на романтиката и приключението. Незавършен разказ. Ние вече не се вайкаме и не посипваме главите си с пепел, когато стане дума за ужасите на преизподнята. Защото дори проповедниците започват да ни учат, че Бог е ради, етер или някаква смес с научно наименование и че най-страшното, което ни, грешните, можем да очакваме, е някоя химическа реакция. Това е приятна хипотеза, но у нас все още има останки от стария добродетелен страх от Бога. Има вече само две теми, на които човек може да говори, без да скъпи въображението си и без опасност да бъде опроверган. Можете да разказвате сънищата си или какво сте чули от някой папагал. Нито Морфей, нито папагалът имат право да се явяват в качеството на свидетели, а пък онези, които ви слушат, едва ли ще вземат да се заяждат с вас? И тъй сюжет на моя разказ ще бъде едно безплътно съновидение, а не бръщолевенията на красивия Барборко, които, за съжаление и с извинение, предлагат доста по-малки възможности. Сънувах сън, който стоеше до толкова далеч от съвременното тълкуване на библейските текстове, че беше свързан с старата, почитана и без време загинала теория за страшния съд. Архангел Гавраил наду тръбата си и онези от нас, които не се отзоваха на призива му, бяха изправени на разпит. В страни от мен забелязах група професионални поръчители с черно облекло и яки, които се закопчаваха отзад. Но, изглежда, имаше нещо нередно с имуществения им ценз, та едва ли щяха да могат да поръчителствуват за нас. Едно крилато фанте, сиреч ангел полицай, долетя при мен и ме хвана за лявото крило. Съвсем наблизо стояха, извикани на съд, няколко духа с много заможен вид. «Вие от тази шайка ли сте?» Попитаме полицаят. «Ако и са те?» Отвърнах аз въпрос. «Ха!» Очуди се той. «Че това са...» Но всичко това не е свързано с темата и само заема мястото, определено, за разказа. Дълси работеше в универсален магазин. Тя продаваше било ширити, било пълнени чушки, било автомобили, било някакви други джунджурийки – Каквито се предлагат в универсалните магазини. От припечеленото дълси получаваше 6 долара седмично. Остатъкът се вписваше в партидата и графа да взема, и в нечия друга партида, графа да дава, в главната книга водена от ГОС Пардон, ваше преподобие, казвате първичната енергия. Добре, значи в главната книга, водена от първичната енергия. Първата година дълси получаваше 5 долара на седмица би било поучително да се знае как е живяла с тези пари. Какво? Не ви ли интересува? Много добре. Вие вероятно се интересувате от по-големи думи. 6 долара е по-голяма сума. Сега ще ви разкажа как живееше тя с 6 долара на седмица. Един ден, в 6 часа следовет, докато забождаше шапчицата си, така че иглата мина, едва ли не на косъм от мидъл облонгата, дъл си каза на колешката си съди. Момичето, което винаги обръща към купувача левия си профил. Знаеш ли, съди, днес имам среща с Свинчо, ще ме води на вечеря. Какво говориш? Възкликна с възхищение съди. И това, ако не е късмет. Свинчо е екстра момче и винаги води момичетата в екстра заведения. Една вечер беше завел Бланш в Хофман, а там има екстра музика и екстра публика. Ще си прекараш екстра дълси. Дълси забърза към къщи. Очите й блестяха а по страните й се разливаше руменина, която вещаеше близкия разцвет на живота, на истинския живот. Беше петък и тя имаше в джоба си 50 цента. Толкова и беше останало от заплатата за миналата седмица. По улиците се изливаха потоци от хора, които излизаха от работа. Светлините на бродои сияеха и привличаха от мрака нощните пеперуди, които долитаха тук от десетки, от стотици мили, за да минат школата за опарване на крилата. Изискано облечени мъже, чието лица наподобяваха лицата, които старите, опитни моряци, изрязват от черешови костилки, се извръщаха и заглеждаха дълси, а тя бързаше напред и не им обръщаше никакво внимание. Манхатън, този нощен кактус, вече разтваряше своите мъртвешко бледи с тежък дъх цветове. Дълси се отбив един ефтин магазин и с 50-те цента си купи дантелена якичка. Имитация. Тези пари бяха определени за друго – 15 цента за вечеря, 10 за закуска и 10 за обяд. Освен това, тя мислеше да добави 10 цента към скромните си спестявания, а последните 5 – да пропилее за дропсови бонбони, онези от които бузата ти се издува като от забобол и които се топят толкова дълго, колкото и трае един забобол. Дропсът беше разточителство, едва ли не пир. Но какво е животът без удоволствия? Дъл си живееше в мебелирана стая. Между мебелираната стая и общежитието има разлика. В първия случай околните не могат да разберат кога гладуваш. Дъл си се качи в стаята си, на третия етаж, от към двора в една мрачна каменна къща в Уест Сайт. Тя запали газа. Учените казват, че най-твърдото от всички тела бил диамантът. Толкова по-зле за тях. Хазайките знаят едно вещество – пред което диамантът е глина. Те намазват с него главата на газовата горелка и човек може после да се качи на стол и да се мъчи да отчекне това вещество, докато пръстите му се разкървавят, но на празно. Дори с форкет не можеш го откърти, затова нека го наречем неоткъртин. И тъй дъл си запали газа. На тази светлина, равняваща се по сила на четвърт свещ, ще разгледаме стаята. Кошетка, скрин, маса, умивалник, стол. Виновница за тези неща беше хазайката. Останалото принадлежете на Дълси. На скрина бяха наредени нейните съкровища. Порцеланова ваза с златничко, подарена и от съди, рекламен календар от някаква консервна фабрика, съновен тълковник, оризова пудра, стъклена чинийка и кичур изкуствени череши, вързан с розова панделка. На кривото огледало бяха подпрени портретите на генерал Кичанър Звезда. Уилям Малдун, Звезда, Звезда, Малбароската херцогиня и Бенвеното Челини, Звезда, Звезда, Звезда. На стената висеше гипсов релев на някакъв ирландец с римски шлем, а до него крещяща олеография, на която дете в лимонено жълто гонеше огнено червена пеперуда. Дълсиното разбиране за истинското изкуство се простираше до тук. И никога не бе разколебавано. Шушукания за плагиатство нито веднъж не бяха смущавали нейния покой. Нито един критик не бе повдигал многозначително вежди пред нейния невръстен ентомолог. Звезда Хорейшо Хърбърт Кичънър 1850-1916, английски генерал, прочул се при колонизаторските походи в Африка и особено при завладяването на Хартум в 1893 г. Бележка на преводача. Звезда-звезда Уилям Мълдун 1845-1933. Известен спортен деец в САЩ. Бележка на преводача Звезда, звезда, звезда Бенбевото Челини 1500-1571 Италиански скулптор, чиято автобиография е била много популярно четиво в САЩ в края на миналия век. Бележка на преводача Свинчо трябваше да я вземе в 7. Докато тя се приготвя набързо, нека се обърнем дискретно на другата страна и да поклюкарствуваме. За тази стая Дъл си плащаше 2 долара седмично. В делник закуската й излизаше 10 цента, едно кафе и едно яйце, които приготвяше докато се обличаше. В неделя пируваше. Телешки котлети и палачинки са на нас в ресторанта на Били срещу 25 цента плюс 10 цента бъкшиш за келнерката. Нью Йорк така предразполага към разточителство. Иначе обядваше и вечеряше в стола на универсалния магазин. 60 цента седмично за обеда и долар и 5 цента за вечерята. Вечерният вестник, покажете ми един нюйоркчанин, който може да мине без вестник, излизаше 6 цента, а двата неделни, единият заради колоната женитби, разводи и други, и другият за четене, 10 цента. Всичко 4 долара и 76 цента. А освен това, човек трябва да се облича, да, не, отказвам се. Чувал съм за невероятни ефтини разпродажби на тъкани, за чудесата, които могат да се постигнат с игла и конец, но много не вярвам на такива приказки. Перото ми увисва безпомощно, когато реша да включа в живота на дълси някои от онези радости, които се полагат на жената по силата на всички написани, свещени, естествени и недействуващи закони на висшата справедливост. Два пъти тя е ходила на Кони Айланд, и се е возила на кончета. Досадно е да броиш удоволствията по години, а не по дни. За Свинчо не са нужни повече от две-три думи. Когато момичетата му измислиха този прякор, върху почтения род на свинете бе лепнато незаслужено петно. Щом навлизаме в животински свят, нека добавим, че той бе добре огоен, имаше душа на плъх, навиците на прилеп и великодушието на котка. Свинчо носеше скъпи костюми и в едно отношение беше голям познавач веднага познаваше гладните. Погледнеше ли някоя продавачка, можеше да определи с точност до един час, отколко време не е яла нещо по-хранително от сухар и чай. Той вечно се навърташе из търговските квартали и дебнеше в големите магазини, коя да покани на вечеря. Дори мъжете, чиято работа е да извеждат хорските кучета на разходка, го гледаха с презрение. Тип, знаеш, не мога да се занимавам повече с него. Перото ми не е за такива. Да не съм дърводелец. В 7 без 10 Дълси беше готова. Тя се погледна в кривото огледало и остана доволна. Тъмно синята рокля, опъната идеално по тялото, шапката с игривото черно перо, почти съвсем новите ръкавици. Всичко това, което говореше за лишения, дори от храна, и стоеше много добре. Дълси забрави за малко всичко друго, освен, че е красива и че животът е готов да повдигне крайчеца на тайнствената си завеса, и да й разкрие своите чудеса. До сега нито един мъж не беше я канил на ресторант. Днес и предстоеше да надникне в един бляскав, възхитителен свят. Момичетата разправяха, че свинчо бил арабия. Значи, ще има разкошна вечеря и музика, ще може да погледа изящно облечени дами и да опита такива лакомства, от които езиците на момичетата се връзват, когато се мъчат да ги назоват и несъмнено той ще я покани още веднъж. На една витрина беше видяла синьо костюмче от китайска куприна. Ако всяка седмица отделя не по 10, а по 20 цента, я да видим. О, ще минат години. Но на седмо авеню има един оказионен магазин, в който на вратата се чукаше. Дъл си отвори. Беше хазайката, която и се усмихна фалшиво и се помъчи да подуши, не е ли готвено нещо с краден газ. Един господин ви чака долу съобщи тя. Казва се Уигинс. Под такова название бе известен свинчо на нещастниците, които гледаха на него сериозно. Дълси се обърна към скрина, за да вземе носната си кърпичка и изведнъж замръзна на място и прехапа устни. Докато се бе гледала в огледалото, беше видяла една приказна страна и себе си. Принцеса току-що събудила се от дълъг сън, а съвсем беше забравила онзи, който не сваляше от нея тъжните си, красиви, строги очи единствения, който можеше да одобри или осъди нейното поведение. Строен и висок, генерал Кичанар я гледаше от златната рамка с чудните си очи и на хубавото му меланхолично лице се четеше тъжен упрек. Дълси се обърна като механизирана кукла към хазайката си. Кажете му, че не мога да сляза, продумата по тя. Кажете му, че съм болна или нещо подобно. Кажете му, че няма да излизам. След като затвори вратата и заключи, Дълси се хвърли на кошетката, така че перото й се прекърши и плака 10 минути. Генерал Киченър беше единственият и приятел. Той беше нейният благороден рицар. Изражението му говореше за някаква скрита мъка, а мустаците му бяха мечта, но Дълси се боеше малко от този строк и все пак нежен поглед. Беше и станало почти навик да си фантазира, че един ден той ще се яви тук и ще я потърси, а савета му ще подрънква с бутушите. Веднъж, когато някакво хлапе чукаше с по електрическия стълб, тя отвори прозореца и се огледа. Уви, напразно. Тя знаеше много добре, че генерал Кичанър е далеч, чак в Япония, и води своите войски против дивите турци. И че никога няма да слезе заради нея от своята златна рамка. И въпреки всичко тази вечер, един негов поглед бе победил свинчо. Да, поне за тази вечер когато плачът и мина, дъл си стана, съблече хубавата си рокля и облече старото синьо кимоно. Не и се вечереше. Изпя си два куплета от сами. После насочи цялото си внимание към някаква червена точица на носа си. А след това притегли стола към разклатената маса и си хвърли едни карти. Виж го ти, мръсника му. Възкликна тя гласно. А никога не съм дала повод за такова нещо. Нито с дума, нито с поглед. В 9 часа Дълси измъкна от съндъка си тенекия на котия с сухарчета и бурканче, малинов конфитюр и си устрои пиршество. Тя предложи на генерал Киченър сухарче с конфитюр, но той само я е погледна така, както Сфинкс би погледнал пеперуда, ако в пустинята има пеперуди. «Щом не искаш, не яш», каза Дълси. «И не дей да важничиш толкова и да ме стрелкаш с тия очи, живей, и ти с 6 долара седмично» пък ще те питам дали ще се фукаш толкова. Дълси се държеше грубо с генерал Кичанър и това не вещаеше нищо добро. После тя захлупи сърдито на скрина бенвеното Челини. Но това може да и се прости, защото тя винаги бе вземала Челини за Хенри Хосми, а той не й беше симпатичен. В девет и половина Дълси хвърли един последен поглед на портретите върху скрина, угаси светлината и се мушна в леглото. Ужасно е да си лягаш, и да няма на кого да кажеш лека нощ, освен на генерал Кичанър, Уилям Малдун, Малбароската херцогиня и Бенвеното Челини. Този разказ така и не стига до никъде. Той ще бъде дописан по-късно. Някой ден, когато Свинчо пак покани Дълси на ресторант и тя се чувствува по-самотна от всякога и генерал Кичанър се случи да гледа в страни. И тогава, Както казах в началото, сънувах, че стоя до група ангели с много заможен вид и един полицай ме хвана за крилото и попита дали съм от тяхната група. Ако и са те, попитах го аз. Ха, очуди се той, че това са хората, които наемат на работа момичета и ги карат да живеят с 6 долара на седмица. Вие от тяхната шайка ли сте, не кълна се във вашето безсмъртие, отвърнах аз. До сега съм запалил само един приют за сираци и съм убил един слепец, за да му взема грошовете. Любовта на борсовия посредник. Питчър, довереният чиновник в кантората на борсовия посредник Харви Максуел, допусна на инак безизразното му лице да се изпише известно любопитство и изненада, когато в 9.30 работодателят му влезе живо в кантората, придружен от младата си стенографка. С едно отривист от ривисто, добрутро, Питчър, Максуел се засили към своето бюро, като че имаше намерение да го прескочи и потъна в огромния куп, чакащи писма и телеграми. Младата дама беше стенографка при Максуел от една година. В нейната красота решително нямаше нищо стенографско. Тя бе отминала съблазанта на пишната прическа Лапом Падур. Не носеше нито огърлици, нито гривни, нито медалиони. Нямаше вид на жена готова всеки миг да приеме покана за ресторант. Сивата и семпла рокля прилягаше послушно и скромно по тялото. В строгия и черен тюрбан бе затъкнато златисто-зелено папагалово перо. Тази сутрин лицето й бе озарено от мека, свенлива светлина. Очите й блестяха мечтателно, страните й напомняха разцъфтели праскови, а щастливото й изражение говореше за приятни спомени. Питчър, който все още я наблюдаваше с сдържано любопитство, Забеляза че тази сутрин тя се държеше по различно. Вместо да влезе веднага в съседната стая, където беше бюрото й, тя се бавеше колебливо в предното помещение. По едно време дори пристъпи до бюрото на Максуел, достатъчно близо, за да може той да я забележи, но зад бюрото седеше вече машина, не човек. Един затънал в работа нюйоркски борсов посредник, привеждан в движение от бръмчащи колела и развиващи се пружини. Е, и какво има? попита рязко Максуел. Отворената поща лежеше на претрупаното му бюро, като купчина бутафорен сняг. Острите му сиви очи, чужди и груби, я стрелнаха почти с раздразнение. Нищо, отвърна секретарката и се отдалечи с лека усмивка. Господин Питчър, обърна се тя към доверения чиновник. Господин Максуел, каза ли ви вчера да намерите нова стенографка? Да, отвърна Питчър. Каза ми да взема нова. И още вчера аз помолих бюрото да ни изпратят няколко мостри тази сутрин. Вече е 10 без 15, а нито една екстравагантна шапка и нито една дъвка не се е появила. В такъв случай ще си поема работата както обикновено, докато се намери някое да заеме мястото ми, каза младата жена. Веднага след това тя се отправи към бюрото си и окачи черният юрбан с златисто-зеленото папагалово перо на обичайното място. Онзи, който не е виждал нью-йоркски борсов посредник, когато има наплив на работа, не може да стане специалист в областта на антропологията. Поетът пее за пълни и част на славния живот, а часовете на борсовия посредник са не само пълни, но така претъпкани, че минутите и секундите едва се държат за каишките и висят по стъпалата на предната и задната платформа. Този ден Харви Максуел имаше работа до гуша. Телеграфният апарат развиваше на пресекулки своята капризна лента, а телефонът на бюрото страдаше от хронически звън. В кантората се тълпяха хора и разговаряха с Максуел през преградата. Кой весело, кой остро, кой ядно, кой възбудено. То се втурваха, то излитаха курьерчета със съобщения и телеграми. Чиновниците тичаха и подскачаха като моряци по време на буря дори на питчеровото лице се забелязваше нещо като оживление. На борсата се разразяваха урагани, ставаха свличания, бушуваха снежни виелици, падаха лавини, изригваха вулкани и всички тези стихийни бедствия се възпроизвеждаха в умален вид в кантората на борсовия посредник. Максуел беше избутал стола си към стената и вършеше сделките си, подскачайки като балерина. Той се мяташе от телеграфа към телефона, и от бюрото към вратата с пъргавината на Арлекин. В разгара на това растящо напрежение, борсовият посредник изведнъж забеляза пред себе си златист, бретон, подкимащ балдахин от кадифе и штраусови пера, жакет от тюленова кожа, имитация. И нанис от маниста, големи колкото орехи, който завършваше някъде към пода със сребърно сърце. Тези аксесуари Имаха връзка с една млада самоуверена особа. А за какво седеше там Питчер, ако не да разтълкува това явление? Дамата е от стенографското бюро. Идва да провери за мястото, каза Питчър. С ръце, пълни с книжа и телеграфна лента, Максуел се полуобърна. За какво място? сбърчи чело той. Стенографското, отвърна Питчър. Нали вчера ми казахте да се обадя в бюрото и да искам да ни пратят днес нова стенографка? Вие сте си изгубили ума. Питчер, каза Максуел. Как мога да ви наредя такова нещо? Госпожица Лесли работи при нас вече цяла година и се справя безупречно. Мястото ще се освободи само когато тя реши да напусне. Не, нямаме свободно място, мадам. Съобщете това в бюрото, Питчер, и повече не ми водете никого тук. Сребърното сърце напусна възмутено кантората, като се размяташе и блъскаше на посоки в мебелите. Питчер издебна удобен момент – за да подхвърли на деловодителя, че всеки Божи ден старият става по-разсеен и по-завеен. Работата напираше и се разгаряше все повече и повече. На борсата търпяха тежки удари 5-6 вида акции, в които клиентите на Максуел бяха вложили много пари. Нарежданията за покупка и продажба хвърчаха напред-назад като лястовички. Застрашени бяха и някои от акциите на самия Максуел и той работеше като сложна, изпипана, здрава машина, натоварена до краен предел, пусната с пълна скорост, безотказна, готова да взема решения и да действува с точността на часовников механизъм. Акции и бонове, заеми и ипотеки, облигации и гаранции. Това беше светът на финансите, в който няма място нито светът на човека, нито светът на природата. Когато наближи време за обед, в тази лудница настъпи известно затишие. Максуел стоеше до бюрото с ръце, пълни с телеграми, с затъкната на дясното ухо автоматична писалка и коса, падаща на безредни кичури по челото му. Прозорецът беше отворен, защото милата прислужница Пролет беше пуснала отоплението и по парните тръби на земята се разливаше топлина. И през прозореца се вмъкна. Може би погрешка. Нежен, сладък, мирис на люлек който сепна борсовия посредник и го прикова за миг на място, защото така ухаеше госпожица Лесли. Това бе нейното неповторимо ухание. При този мирис той я видя пред себе си съвсем ясно, почти осезаема. А светът на финансите се сви, сви и се превърна в точица. Тя беше в съседната стая, само на няколко крачки от него. Да пукна, ако не го направя. Каза си Максуел полугласно. Ей, сега ще й го кажа. Чудно как не съм го сторил много по-рано и той се хвърли към стаята на секретарката с бързината на борсов играч, който бърза да покрие, докато не са му видели сметката и връхлетя на бюрото й. Тя вдигна глава и се усмихна. Лека руменина се разля по страните й, а очите й го гледаха мило и открито. Максуел се облакати на бюрото. В двете си ръце все още стискаше пачка книжа и на ухото му стърчеше писалката. Госпожице Лесли започна припряно той. Имам само минутка свободно време. Искам да я използвам, за да ви кажа нещо. Искате ли да ми станете жена? Никога не съм имал време да ви ухажвам, както е възприето, но аз ви обичам истински. Моля ви, отговорете ми по-бързо, че инак тези типове ще смачкат без остатък Тихоокеанската. Нищо не разбирам, възкликна младата жена. Тя стана и се втренчи в него с широко отворени очи. Какво има за неразбиране? Каза нетърпеливо Максуел. Просто искам да се омъжите за мен. Аз ви обичам. Отдавна се каня да ви го кажа и сега откраднах една минута, докато имаме малко отдих. Ето, че пак ме викат на телефона. Кажете им да почакат за миг, Питчър. Ще се омъжите ли за мен или не? От тук нататък държането на секретарката стана много странно. Отначало тя като че ли не можеше да се съвземе от изненада, после от очудените й очи бликнаха сълзи, а след това в тях грейна слънчева усмивка и жената прегърна нежно през врата борсовия посредник. Сега вече разбрах, каза меко тя. Тази борса измества от съзнанието ти всичко останало. Как се оплаших от начало. Нима забрави, Харви. Нали в 8 часа с нощи се оженихме в малката черква на ъгъла. След 20 години. Дежурният полицай, който обикаляше квартала си, пристъпеше внушително и тежко. Тази му походка беше естествена, а не показна, защото почти нямаше кой да го гледа. Часът беше едва 10, но студените пориви на вятъра, който предвещаваше дъжд, бяха обезлюдили улиците. По пътя си полицаят опитваше сегиз, тоги с някоя врата, въртеше палката си, средица сложни и ловки движения, хвърляше от време на време бдителен поглед по притихналата улица и стежката си, тържествена походка, извикваше идеалната представа за пазител на общественото спокойствие. В този квартал Работата приключваше рано. Само тук таме светеше някоя тютюнопродавница или закосвалня, отворена цяла нощ. Но повечето от вратите водеха към кантори, магазини и заведения, които отдавна бяха затворени. Когато стигна към средата между две преки, полицаят изведнъж забави ход. Пред тъмния вход на един магазин за железария стоеше облегнат някакъв човек с незапалена пура в уста. Щом полицаят се доближи до него, онзи заговори. Няма нищо страшно, сержант. Побърза да го увери той. Просто чакам един приятел. Определили сме си среща преди 20 години. Сигурно ви се струва малко странно, а? Добре, ако искате, ще ви обясня, за да се убедите, че няма нищо нередно. По това време на мястото на този магазин имаше ресторант, ресторантът на Джо Брейди. Той си беше тук до преди 5 години, каза полицаят. Тогава го развалиха. Човекът пред входа запали пората си кибритената клечка освети бледо лице с главата челюст, остър поглед и малък, белезникав белек над дясната вежда. Кърфицата на вратовръзката му беше с голям, интересно изработен диамант. На днешния ден, преди 20 години, продължи човекът, вечеряхме в този ресторант с Джимми Уелс, най-добрия ми приятел и най-свясното момче на света. И двамата сме нью-йоркчани и бяхме израсли от деца като братя. Тогава аз бях 18 годишен. А Джими 20. На другия ден тръгвах да си търся късмета в далечния Запад. Джими оставаше в Нью Йорк, откъдето нищо не беше в състояние да го измъкне. За него нямаше по-хубаво място на света от Нью Йорк. И тъй тогава се оговорихме да се срещнем точно след 20 години на същия ден и по същото време, независимо кой до какво положение е стигнал и колко далеч се намира. Представяхме си как след 20 години всеки от нас, където и да се намира, ще е открил призванието си и ще се е наредил в живота. Много интересно, каза полицаят. Но според мен, доста голям срок сте оставили до новата среща. Обаждал ли се е приятелят ви от тогава? Мм, да, известно време си пишехме, отвърна другият. Но след година-две си загубихме дирите. Западът е голяма работа. И аз все шарех, не се задържах на едно място. Но сигурен съм, че ако е жив, Джими ще дойде на срещата. Не познавам по-верен и по-сериозен човек от него. Изключено е да забрави. Аз съм изминал хиляда мили, за да го чакам тук тази вечер. И не съжалявам, стига само старият ми приятел да дойде. Човекът извади красив джобен часовник, чието капаци бяха инкрустирани с малки диаманти. Десет без три, съобщи той. Когато се разделихме тук, пред вратата на ресторанта, беше точно десет. Усмихна ли ви се щастието в далечния запад? попита полицаят. И още как, дано Джими е получил поне наполовина. Той беше много добро момче, но малко загубен. Аз трябваше да се боря с най-големите хитреци, за да получа своя дял. В Нью Йорк човек влиза в някакъв коловоз. Искаш ли да получиш закалка, трябва да отидеш на запад. Полицаят завъртя палката си и направи една-две крачки. Аз продължавам обиколката. Дано приятелят ви дойде. Държите ли да бъде съвсем точен, О, не, отвърна другият. Ще му дам поне половин час. Ако Джими е все още на този свят, до това време ще се яви. Довиждане, сержант. Лека нощ, сър, каза полицаят и продължи обиколката си, опитвайки вратите, край които минаваше. Сега рамеше ситен, студен дъжд. Вятърът вече не подухваше неуверено, а биеше непрекъснато. Малцината пешеходци в квартала бързаха мрачни и мълчаливи с високо вдигнати яки и ръце в джобовете. Пред вратата на железарския магазин човекът дошъл от хиляда мили заради една едва ли не абсурдна среща с приятеля си от младини, пушеше пурата си и чакаше. След 20 на минути от към отсрещния тротуар се зададе с бърза крачка висок човек с дълго пълто си яка, вдигната до ушите. Той се насочи право към чакащия. Боб, ти ли си? попита той неуверено. Джими Уелс, ти ли си? Възкликна човекът пред входа. Боже мой, извика новодошлият и сграбчи с две ръце ръцете на другия. Това си ти, Боб. Няма никакво съмнение. Бях сигурен, че ще се намерим, стига да си жив. Да, 20 години не са малко време. Стария ресторант го няма, Боб. Жалко, как ми се искаше да хапнем пак в него. Как ти понесе западът, стари друже, екстра? Получих всичко, което исках. Ти си се изменил много, Джими. Никога не допусках, че може да си толкова висок. Пораснах малко и след 20-та си година. Как я караш в Нью Йорк, Джими? Средна работа. Заемам някакъв пост в едно ведомство. Да вървим, Боб. Знам едно заведение, където ще можем да седнем и да се наприказваме за старите времена. Хванати по ръка, двамата тръгнаха по улицата. Човекът от Запада, чието самолюбие бе пораснало поради постигнатите успехи, вече разказваше историята на своята кариера. Другият, сгушен цял в пълтото си, слушаше с интерес. На ъгъла имаше ярко осветен магазин. Когато излязоха на светлото, двамата се обърнаха едновременно един към друг и се взряха в лицата си. Човекът от запада се спря изведнъж и пусна ръката на другия. Ти не си Джими Уелс. Процеди той. 20 години са много време, но все пак не са достатъчни, за да превърнат един човек с римски профил в някакъв чипоноско. Но понякога са достатъчни, за да превърнат един добър човек в лош, каза високият. От 10 минути си под арест, силки Боб. В Чикаго са решили, че може да попаднеш на пътя ни и телеграфираха, че искат да си поговорят с теб. Ще вървиш кротко, нали? Така е по-разумно. А сега, преди да тръгнем за участъка, вземи тази бележка, която ме помолиха да ти предам. Можеш да я прочетеш тук, пред витрината. Тя е от сержант Уелс. Човекът от запада разгъна листчето, което му подадоха. Ръката му спокойна, когато започна да чете, позатрепери накрая. Бележката беше съвсем кратка. Боб, дойдох точно на време на уреченото място. Когато драсна клечка кибрит, за да запалиш пурата си, познах в твое лице човека, когато чикагската полиция търси. Някак неудобно ми беше аз да те арестувам. Затова отидох, и повиках един цивилен полицай да свърши тази работа. Джими.